Алтор постави ръката си на масата с дланта надолу. Наведе се напред и погледна Тион в очите. Как можеше да се извърне от тези напрегнати сиви очи, като стомана, нищо друго не е от значение. Мат е без значение. Нашите сходства или различия са без значение. Единственото, което е от значение, е нуждата. Аз се нуждая от вас. Наведе се още напред, надвисна над нея. Нищо не се промени в него, но изведнъж и се стори сто стъпки висок. Заговори със същия спокоен глас, но в него вече имаше заплаха. Нерв. Трябва да отзовете хората си. Заяви почти шепнешком. Трябва да подпишете примирие с мен. Това не съм уби. Това е моята воля. Тюон изведнъж се усети, че копнее да му се подчини. Да го удовлетвори. Примирие. Едно примирие щеше да е чудесно, щеше да й даде възможност да стабилизира властта си над земите тук. Можеше да планира как да възстанови реда в Сянчан. Можеше да събере нови бойци и да ги обучи. Толкова много възможности и се откриваха, сякаш умът и изведнъж бе решил да види всяко едно предимство от Съюза. И нито един недостатък. Затърси трескаво за недостатъците, помъчи се да си представи проблемите, които можеше да й донесе Съюзът с този мъж. Но те се стапяха в ума и и се изплъзваха. Не можеше да се вкопчи в тях и да оформи възражения. Павилионът затихна, морският бриз спря. Какво ставаше с нея? Усети, че дъхът не стига, сякаш някаква тежест бе стегнала гърдите й. Чувстваше, че не може да направи нищо друго, освен да се огъне пред волята на този мъж. Изражението му бе мрачно. Въпреки светлината на следобеда, лицето му бе потънало в сянка много по-дълбока от всичко друго под покрива на павилиона. Все още се взираше в очите й. Стори й се, че вижда нещо на ръба на полезрението си, нещо около него. Тъмна мъгла, ореол от мрак, който се излъчваше от него. Лъхаше във въздуха като неудържим зной. Гърлото й се стегна и думите започнаха да се оформят. Да, да, ще направя каквото искаш. Да, трябва, трябва. Не, каза тя шепнешком лицето му се навъси още повече и тя видя гнева в начина, по който притисна ръката си на масата, пръстите му затрепериха от сила. Сила имаше в стегнатата челюст, в очите му още по-широко отворени. Огромна сила. Трябва да... Не, повтори Тион по-уверено. Ще се поклониш пред мен, Ранта Алтор. Няма да стане обратното. Такъв мрак. Как можеше да го побере един човек? Сякаш хвърляше сянка колкото планина не можеше да се съюзи с това същество. Тази дълбоко кипяща омраза я ужасяваше, а ужасът за нея бе непознато чувство. На този мъж не можеше да се позволи свободата да прави каквото пожелае. Трябваше да бъде удържан. Той я погледа още миг, после каза. Добре тогава. Гласът му бе леден. Обърна се рязко и излезе от павилиона, без да поглежда назад. Свитата му го последва. Всички, включително марат да мане сплитката, изглеждаха обезпокоени. Сякаш самите те не бяха сигурни какво или кого. Следват в лицето на този човек. Тион се загледа след него. Не можеше да позволи на другите да видят вълнението й. Не биваше да разберат, че в онзи последен миг се бе оплашила от него. Гледа го, докато не се скри с коня си зад билото. Ръцете й още трепереха. Не можеше да се довери на себе си и да проговори. Всички мълчаха. Може би бяха потресени като нея. Може би усещаха тревогата й. Най-сетне, дълго след като Алтор си бе отишъл, Тион стана. Обърна се и огледа събраната кръв в пълководци, войници и стражи: И заяви: Аз съм императрицата. Като един паднаха на колене. Дори вишата кръв се проснаха в нозете й. Това бе единствената нужна церемония. О, щеше да има формално коронясване в Ебудар, с процесии, паради и аудиенции щеше да приеме личните клетви за вярност от всеки член на кръвта и щеше да има възможността, по традиция, да екзекутира безпричинно със собствената си ръка всеки, за когото смяташе, че се е противопоставил на възшествието и на трона. Щеше да го има всичко това и много повече, но заявлението й бе истинската коронация изречено от щерката на девете луни след периода на траура. Празненствата започнаха в мига, в който им заповяда да станат. Щеше да има цяла неделя на празненства. Необходимо отвличане. Светът се нуждаеше от нея. Нуждаеше се от императрица. От този момент всичко щеше да се промени. Докато дакова леставаха и запяваха възхвалите на нейното коронясване, Тион пристъпи към генерал Галган. Предай думата ми на генерал Йолан, каза тихо. Кажи му да подготви своя штурм срещу Марат Дамане на Тарвалон. Трябва да ударим природения дракон, и то бързо. На този мъж не може да се позволи да набере повече сила, отколкото вече има. Глава 36. Смъртта на Тион. Започнах пътуването си в Тир, заговори Верин, седнала на най-добрия стол на мат, направен от тъмен орех и с хубава жълта възглавница. Томас стоеше зад нея, с ръка на меча. Целта ми е да стигна до Тарвалон. Тогава как се озова тук? Попита мат все така подозрително, докато се наместваше на отрупаната с възглавнички пейка. Мразеше я. Беше напълно невъзможно човек да седне на нея по някакъв по-удобен начин. Възглавничките не помагаха. Даже някак си я правеха още по-неудобна за седене. Проклетото нещо сигурно беше измислено от побъркани кривогледи тролоци и направено от проклетите им кокали. Това беше единственото разумно обяснение. Местеше се на пейката и за малко щеше да поръча да донесат друг стол, но Верин продължаваше да говори. Мандевин и Талманес бяха до входа на палатката, единият прав изкръстил ръце, другият седнал на пода. Том също седеше на пода в другия край на помещението и наблюдаваше Верин с преценяващ поглед. Всички бяха в малката палатка на мат за срещи, предназначена само за кратки заседания с офицерите. Мат не я покани в походната си дневна, защото беше пълна с плановете му за нападението на Тростер. И аз си задавам този въпрос, господин Калтон, каза с усмивка Верин. Как се озовах тук ли? Определено нямах такова намерение. Но все пак, ето, че съм тук, казвате, че е било едва ли не случайност, Верин седай, намеси се мандевин Но говорим за разстояние от няколко стотин левги. Плюс това можеш да пътуваш, добави Мат. Тъй, че като си имала намерение да идеш в бялата кула, защо не си го направила проклетото пътуване до там и толкова? Добър въпрос, отвърна Верин. Наистина може ли да помоля за малко чай? Мат въздъхна, опита пак да си намести задника на дяволската пейка и махна на Талманес да се разпореди. Талманес се надигна, подаде глава навън за миг да предаде заповедта, след което се върна и седна отново. Благодаря, каза Верин. Гърлото ми е доста пресъхнало. Излъчваше познатата разсеяност, обичайна за сестрите от кафявата Аджа. Заради дубките в памета, първата среща на Мат Зверин му беше като в мъгла. Всъщност, всичките му спомени за нея бяха мъгляви. Но като че ли помнеше как си беше мислил за нея, че има темперамент научен. Този път поведението и му се стори прекалено превзето. Все едно, че се опираше на предварителните представи за кафявите и ги използваше. Да подлъже хората като уличен артист, който баломосва селски момчета с хитро разместване на трите карти в играта. Тя му хвърли поглед. Онази усмивка ъгълчето на устните й усмивка на безскрупулен играч, на който не му пука, че си му хванал номера. След като си го разбрал, можете и двамата да се забавлявате на играта. А защо не и да избодалкате някой друг? Разбираш ли колко силно си тавирен, млади човече? Попита Верин. Мат свира мене. За тия работи по-добре потърси Ранд. Честно, нищо не съм в сравнение с него. Пак с капаните цветове. О, не бих и помислила да подценявам важността на дракона. Засмя се Верин. Но не можеш да криеш светлината си в сянката му, Матрим Калтон. Не и пред всички, които не са слепи, поне. В друго някое време щеше безспорно да си най-могъщият жив тавирен. Вероятно най-могъщият от всички, които са живели от столетия. Мат пак помръдна на пейката. Кървава пепел, как го караше да се върти, все едно, че му е неудобно. Може би просто трябваше да стане. За какво говориш, Верин? Попита вместо това, с кръсти ръце и се опита поне да се престори, че му е удобно. Говоря за това, как ме издърпа през половината континент. Усмивката й се разшири, щом един войник влезе с димяща чаша ментов чай. Тя я взе, благодари му и войникът излезе. Издърпал съм те, ти търсеше мен. Едва след като установих, че шарката ме притегля на някъде. Верин за духа чая. Това означаваше ти или Перин. Не можеше да е повина на Ранд, защото него можах да го напусна много лесно. «Ранд ли? Попита мат и прогони поредния вихър от цветове. Била си с него, Верин Кимна. Как? Изглеждаше той. Дали е, разбираш, лут ли? Попита Верин. Мат Кимна. Боя се, че да каза Верин и устните и леко се извиха надолу. Мисля, че все още се владее обаче. Проклетата единствена сила. Измърмори мат и бръкна по тризата си, за да опипа отешителния медальон с лисичата глава. Верин вдигна глава. О, не съм убедена, че проблемите на младия Алтор се дължат изцяло на силата Матрим. Много хора биха искали да хвърлят вината за нрава му на Саедин, но да го направиш означава да пренебрегнеш невероятното напрежение, с което натоварихме това бедно момче. Мат вдигна вежда и хвърли поглед към Том. Тъй или иначе, Верин отпи от чая. Човек не би могъл да вини много покварата, след като тя вече няма да му влияе. Няма ли? попита Мат. Решил е повече да не прелива. Тя се засмя. По-скоро риба ще спре да плува. Не, покварата вече няма да му влияе, защото вече няма поквара. Алтор прочисти са един. Какво? Верин отпи от чая. Мълчеше. Сериозно ли говориш? Продължи Мат. Напълно, отвърна тя. Мат отново погледна към Том. После придърпа пълтото си и прокара длан през косата си. Какво правиш? Попита с насмешка Верин. Не знам, каза Мат глупаво. Предполагам, че трябва да се чувствам някак различно или нещо такова. Целият свят се е променил, нали? Би могло да се каже, макар че бих възразила, че самото прочистване е по-скоро като камъче, хвърлено в езеро. На вълните ще им трябва известно време, за да стигнат до брега. Камъче ли? Камъче. Е, може би канара по-скоро. Проклета планина, ако питаш мен, измърмори Мат. Ама наистина ужасна пейка верин се изкикоти, проклети Аяс Седай. Не трябваше ли да им харесва това? Сигурно беше поредната клетва, която са дали и не са казали на никого. Нещо свързано с това да се държат загадъчно. Изгледа я сърдито. За какво се смееш? Просто си помислих, че скоро ще изпиташ малко от онова, което аз изпитах през тези последни няколко дни. И то беше «Ами, мисля, че говорех за това, преди да се отклоним по несъществени теми» по проклетото пречистване на верния извор, измърмори мат. Преживях прелюбопитни събития, продължи Верин. Пренебрегвайки забележката му, естествено, може би не го знаеш, но за да пътуваш от определено място, трябва да прекараш известно време в него. Обикновено спирането за една вечер е достатъчно. Съответно, след като се разделих с дракона, отидох до едно близко село и си взех стая в хана. Настаних се, за да изуча стаята, и да се подготвя да отворя портал на заранта. Посред нощ обаче дойде ханджията. Обясни притеснено, че трябва да се преместя в друга стая. Били открили теч в покрива точно над стаята ми и скоро щяло да закапе през тавана. Възразих, но той настоя. Тя въздъхна. Тъй, че се преместих от другата страна на коридора и започнах да изучавам тази стая. Точно когато вече имах чувството, че я познавам достатъчно добре, отново бях прекъсната. Този път ханджията, още по-притеснен, обясни, че жена му си загубил пръстена в тази стая по време на сутрешното чистене. Събудила се посред нощ и била много разстроена. Ханджията, който изглеждаше доста уморен, се извини и поиска отново да ме премести. И, попита мат, съвпадение верин. Тя вдигна вежда и се усмихна, докато той отново се наместваше на пейката. Да го изгори всичко, не се въртеше притеснено. Отказах да ме преместят. Мат, каза тя. Заявих на ханджията, че е добре дошъл да претърси стаята след като напусна и обещах, че няма да взимам никакви пръстени, ако открия такива. После твърдо му затръщнах вратата. Отпи от чая. Няколко минути по-късно ханът се подпали. Въглен от камината се изтъркалял на пода. Всички се спасиха за щастие, но ханът изгоря до основи. С Томас се преместихме в съседното село, за да си намерим стай там. И какво? каза Мат. Все още звучи като съвпадение. Това продължи три дни, каза Верин. Прекъсвана бях дори когато се опитвах да изуча място извън сграда. Случайен пътник, моли да сподели огъня ти, паднало дърво разбива бивака ти, стадо овце минава наблизо, извива се внезапна буря. Различни случайни събития непрекъснато успяваха да ми попречат да изуча района. Талманес подсвирна. Верин кимна. Всеки път, щом се опитвах да изуча даден район, нещо се объркваше. Неизбежно се местех по някаква причина. Обаче, когато решавах, че няма да правя нищо, за да изуча дадено място, и че не се каня да правя портал, не се случваше нищо. Друг сигурно щеше просто да продължи по пътя си и да се откаже временно от пътуването, но упоритостта ми надделя и започнах да проучвам явлението. Ставаше съвсем редовно. Кървава пепел. Ранд трябваше да прави такива неща на хората. Не мат. Според описанието ти би трябвало още да си в тир. Да, но скоро започнах да чувствам притегляне. Нещо ме дърпа, тегли ме. Все едно, че... Мат отново помръдна. Все едно, че има проклета рибарска кука в тебли. И леко те дърпа, отдалече, но настоятелно. Да, каза Верин с усмивка. Много подходящо описание. Мат си замълча, Реших да използвам по-обикновено средство за пътуването си. Помислих си, че може би и неспособността ми да пътуваме, свързана с близостта на Алтор, или може би с постепенното разнищване на шарката поради влиянието на тъмния. Осигурих си място в един търговски керван, пътуващ на север към Кайриен. Имаха един празен фургон и се съгласиха да го дадат под наем срещу разумно заплащане. Бях изтощена от това непрекъснато да стоя будна заради пожари, плачещи бебета. И постоянното местене от една стая в друга. Поради това, боя се, че спах по-дълго, отколкото трябваше. Томас също поспа. Когато се събудихме, с изненада открихме, че Кирвана е завил на северозапад, вместо да продължи право към Кайриен. Говорих с старшия на Кирвана, и той обясни, че в последния момент получил съвет, че може да вземе по-добра цена за стоката си в Моранди, отколкото в Кайриен. Помисли и спомена, че всъщност трябвало да ми каже за промяната. Но се залисал и забравил. Верин отпи бавно от чая. Тогава вече със сигурност разбрах, че съм насочвана. Много други нямаше да го забележат. Подозирам, но аз съм проучвала естеството на тавирен. Керванът се беше придвижил към Моранди, само малко всъщност. Но заедно с притеглянето това ми беше достатъчно. Говорих с Томас и решихме да упорстваме и да не тръгнем натам, на където ни тегли. Приплъзването е по-ниж заместител на пътуването. Но няма същото ограничение с познаването на района. Отворих портал, но когато стигнахме крайната точка, се озовахме не в Тарвалон, а в малко градче в северната част на Моранди. Това трябваше да е невъзможно, но след като го обсъдихме, осъзнахме, че Томас беше говорил с добро чувство за един лов, по време на който се отбил в Тростер. А аз бях отворила портала точно в този момент и че неволно съм се съсредоточила на погрешното място. И ето ни тук, каза недоволно Томас. Точно така, продължи Верин. Любопитно, нали млади матрим, случайно се озовах тук, на пътя ти, точно когато много ти трябваше някой, който да направи портал за войската ти, все пак би могло да е съвпадение. А притеглянето не знаеше какво да отвърне на това. Тавирен действа точно на принципа на съвпадението, каза Верин намираш изоставен предмет, който се оказва много полезен за теб или случайно срещаш някой индивид точно в подходящия момент. Произволният шанс произволно действа в твоя изгода. Или не си го забелязал? Тя се усмихна. Няма ли да хвърлиш зарове за това? Не, отвърна той с неохота. Едно нещо ме притеснява обаче, каза Верин. Нямаше ли друго лице, което случайно да се окаже на пътя ти? Алтор, е накарал унези а шаман да претърсват околностите за мъже, които могат да преливат. И подозирам, че затънтени селски райони, като тези са първи в списъка им, защото е по-вероятно преливащи да останат незабелязани по такива места. Някой от тях можеше да се окаже на пътя ти и да ти даде портал. Едва ли? отвърна Мат и потръпна. Не бих доверил бандата на такива като тях. Дори за да ви прехвърли Фандур за един миг, Мат се поколеба. Е, може би. Аз трябваше да съм тук по някаква причина. Отрони тя замислено. Все пак мисля, че влагаш твърде много в това, каза той и се размърда отново на проклетата пейка. Може би, а може би не. Първо, трябва да договорим цената, за да ви прехвърля Фандор. Допускам, че искате да стигнете до Кемлин, цена ли? Но ти смяташ, че шарката те е довела тук. Защо ще ми искаш цена? Защото, каза тя и вдигна пръст. Докато чаках да те намеря, честно казано, не знаех дали ще си ти или младият Перин. Си дадох сметка, че има няколко неща, които мога да ти дам и които никоя друга не би могла. Бръкна в един джоб на дрехата си и извади няколко листа. Единият беше с рисунката на мат. Не ме попита, откъде се здобих с това. Ти си Айес Седай. Мат свира мене. Предположих, че си го насайдарила. Насайдарила? Аз получих този лист, Матрим. Наричай ме Мат. Получих този лист, Матрим, от един мраколюбец, който ми каза «Вземе за слугиня на сянката, че отстъпник е заповядал мъжете на рисунките да бъдат убити. Ти и Перин сте в голяма опасност. Не съм изненадан», – отвърна той, като се постара да прикрие ледените тръпки, които го побиха от думите й. Верен мраколюбци се опитват да ме убият от деня, в който напуснах две реки, да ме изгори дано, от деня преди да напусна две реки. Какво променя това? Това е друго, каза Верин и изведнъж стана много сериозна. Нивото на опасност, в което си аз. Добре, да се съгласим просто, че си в много, много голяма опасност. Съветвам те да си много предпазлив през следващите няколко недели. Винаги съм предпазлив, увери я, Мат. Ами, стани още по-предпазлив, укрий се, не рискувай. Ролята ти в това, което предстои, ще е много важна. Мат свира мене. Да се укрие. Можеше да го направи. С помощта на Том сигурно можеше така да се маскира, че и сестрите му да не могат да го познаят. Мога да го направя. Адски проста цена. Колко време ще ти отнеме, докато ни прехвърлиш до Кемлин? Това не беше цената ми, Матрим. Отвърна му тя с усмивка. Беше съвет. Съвет, в който мисля, че трябва да се вслушаш много сериозно. Пъхна малък сгънат лист под рисунката. Беше запечатан с капка кърваво-червен восък. Мат го погледна подозрително. Какво е това? Указания, каза Верин, които ще изпълниш на десетия ден, след като ви оставя в кемлин. Той се почеса по врата, намръщи се и понечи да щупи печата. Няма да го отваряш до този ден, спря го Верин. Какво? Но, това е цената ми, каза простичко Верин. Проклета жена измърмори мат и отново погледна листчето. Няма да се закълна за нещо, дето не знам какво е. Знаех си, че условията ми ще ти се сторят жестоки, матрим. Мат погледа на въсено печата. После стана и заяви. Аз съм пас в това. Тя присви усни. Матрим, ти, казвам се мат, прекъсна я той и взе шапката си от пейката. И казах, нямаме сделка. Все едно, 20 дни марш и ще стигна до Кемлин. Дръпна платнището на палатката и махна с ръка. Няма да се оставя да ме оплетеш в нишките си. Тя не помръдна от мястото си, но се намръщи. Забравила бях какъв си над и се гордея с това. А ако направим компромис, ще ми кажеш какво пише в този проклет лист? Не, защото може да не се наложи да се запознаваш с съдържанието. Надявам се да мога да се върна при теб, да взема писмото и да те изпратя по пътя ти. Но ако не мога, какъв е компромисът тогава? Може да предпочетеш да не отваряш писмото, каза Верин. Да го изгориш, но ако направиш това, изчакваш 50 дни в Кемлин, в случай, че ми отнеме повече време да се върна, отколкото очаквам. Това го накара да се замисли. 50 дни бяха много време. Но ако можеше да чака в Кемлин, вместо да пътува. Дали Елейн беше в града, тревожеше се за нея след бягството и от Ебудар. Ако беше там, Сигурно щеше да може да започне бързо производството на драконите на Алудра. Но 50 дни в чакане, или това, или да отвори проклетото писмо и да види какво пише вътре, не му харесваше нито едното, нито другото. 20 дни, заяви той. 30 дни, каза Верин и вдигна пръст, за да прекъсне възраженията му. Компромис мат. Сигурно разбираш, че съм по-склонна на тях от повечето айс-седай. Е протегна ръката си. 30 дни. Можеше да изчака 30 дни. Погледна писмото в ръцете си. Можеше да издържи и да не го отвори, а 30 дни чакане всъщност не му губеха много време. Щеше да е само малко повече, отколкото щеше да му отнеме, ако стигнаше до Кимлин сам. Всъщност беше си проклета сделка. Трябваха му няколко недели, докато започнат да се правят драконите, а също така и време, докато открие нещо повече за кулата Генджи Измиите и лисиците. Том не можеше да възрази, след като бездруго щеше да им отнеме две недели, за да стигнат до Кимлин. Верин го гледаше с лека тревога. Не можеше да й позволи да разбере колко е доволен. Позволиш ли на жена да го разбере и тя все ще намери начин да те изработи. Трисет дни, повтори мат с неохота и стисна ръката й. Но щом свършат, мога да тръгна. Или можеш да отвориш писмото след 10, каза Верин. И да направиш каквото пише в него. Едно от двете, Матрим. Имам ли думата ти? Имаш я. Но няма да отворя това проклето писмо. Ще чакам 30 дни и след това си тръгвам по работата. Ще видим, каза тя. Усмихна се, сгъна рисунката му и извади от джоба си малка кожена чантичка. Отвори я и докато прибираше рисунката, Мат видя вътре купчина сгънати и запечатани листчета, същите като това, което държеше той. А те за какво бяха. След като прибра чантичката, Верин извади гладък полупрозрачен камък, брошка с форма на лилия. Започни да вдигаш лагера си Матрим. Трябва да направя портала ви колкото може по-скоро. Самата аз трябва скоро да пътувам. Добре, мат отново погледна запечатания лист в ръцете си. Защо Верин беше толкова таинствена? Да го изгори дано. Няма да го отворя. Няма. Мандевин заведи Верин седай до палатката и да изчака, докато вдигне лагера и назначи двама войници да й донесат всичко, което й трябва. Също така уведоми другите Айес Седай, че тя е тук. Вероятно ще се заинтересуват от пристигането й, знаеш ги Айес Седай. Пъхна сгънатия лист в колана си и понечи да излезе. А, и накарай някой да изгори тая проклета пейка. Не мога да повярвам, че сме я карали чак до тук. Тион беше мъртва. Изчезнала захвърлена, забравена. Тион беше щерката на деветте луни. Вече бе само отметка в историите. Фортиона беше императрица. Фортиона Атем Деви Пендрък целуна леко по челото коленичилия в ниската трева и свел глава войник. Душната алтарска топлина създаваше впечатлението, че лятото вече е дошло, но тревата, която изглеждаше тучна и пълна с живот, само до преди няколко недели бе израснала закърняла и започваше да пожълтява. Къде бяха бурените и тръните, напоследък семената не покълваха както трябва. Разваляха се като зърното и умираха, още преди наистина да са се съживили. Войникът пред Фортиона беше един от петимата. Зад тези петима стояха 500 бойци от небесните юмруци, най-елитните штурмови части. Носеха кожена гръдна броня и леки дървени шлемове, оформени като глави на насекоми шлемовете, както и броните, бяха украсени с знака на стегнатия юмрук. 50 двойки сул дами дамане, включително дали и нейната сул дам Малахавана, които Фортиона бе дала за каузата. Беше почувствала нужда да пожертва нещо лично за тази най-важна мисия. Стотици Торакен обикаляха в стоборите отзад, водени от гледачите, които ги подготвяха за предстоящия полет. Я Торакен вече кръжеше изящно високо горе. Фортиона погледна войника пред себе си, опряла пръсти на челото му, където го бе целунала. Дано смъртта ти донесе победа, промълви тя ритуалните слова. Дано ножът ти пусне кръв, дано децата ти пеят в твоя възхвала до сетната зора. Той сведе глава още по-низко. Като четиримата други в редицата, беше облечен в черна кожа. Три ножа висяха от колана му и нямаше на метало или шлем. Беше дребен мъж. Всички членове на небесните юмруци бяха дребни и стегнати – а над половината от тази група бяха жени. Тежестта винаги беше проблем за тези, на които предстоеше мисия Сторакен. При набег двама дребни, добре тренирани войници бяха за предпочитане пред един тромъв и неповратлив войн с тежка броня. Слънцето тък му залязваше. Лейтенант генерал Юлан, който лично щеше да води ударната сила, смяташе, че ще е най-добре да предприеме полета в края на деня. Нападението щеше да започне в тъмнина която да ги скрие от тези, които можеше да наблюдават хоризонта в Ебудар. Някога тази предпазна мярка щеше да е ненужна. Какво значение имаше, ако хората в Ебудар видеха стотици излитащи торакен? Веста не можеше да пътува по-бързо от крилете на ракен. Но враговете им можеха да пътуват по-бързо, отколкото трябваше да е по силите им. Дали Тера Ангрел, Сплит или нещо друго им даваше тази възможност, но опасността беше сериозна по-добре беше да действат прикрито. Полетът до Тарвалон щеше да отнеме няколко дни. Фортиона пристъпи към следващия войник в редицата. Жена. Черната и коса беше на плитки. Фортиона я целуна по челото и изрече същите ритуални слова. Тези петима бяха кръвни ножове. Чисто черният каменен пръстен, който носеше всеки от тях, беше специализиран тер който щеше да им даде сила и бързина и щеше да ги загръща в мрак, позволявайки им да се сливат с сенките. Невероятните възможности си имаха цена обаче, защото пръстените изсмукваха живота и убиваха онези, които ги носеха за няколко дни. Свалянето на пръстена леко забавяше процеса. Но щом той се активираше, скапка от тяхната кръв, докато е на пръста. Процесът ставаше необратим. Тези петима нямаше да се завърнат. Щяха да останат, независимо от изхода на набега, за да избият колкото е възможно повече марат дамане. Беше ужасно прахосничество. Онези не трябваше да бъдат окайшени, но по-добре да ги избият, отколкото да ги оставят в ръцете на преродения дракон. Фортиона пристъпи към следващия в редицата и го удостои с целувката и благословията си. Толкова много се бе променило за дните след срещата и с преродения дракон. Новото й име беше едно от израженията на тези промени. Сега дори висшата кръв често се просваха в нозете й. Нейните соджин, включително Селусия, бяха обръснали косите си. От сега нататък щяха да оставят дясната страна на главите си обръсната и да си пускат коса на лявата, като я сплитат докато расте. За сега носеха на лявата кепета. Обикновените хора вървяха по-уверено, по-гордо. Отново имаха императрица. След като целият свят се беше объркал, това поне беше поправено. Фортиона целуна последния от петимата кръвни ножове и за пети път изрече словата, които ги обричаха на смърт, но също и на геройство. Отдръпна се назад. Селусия застана до нея. Генерал Юлан пристъпи и се поклони ниско. Нека да се знае от императрицата, дано да живее вечно, че ние няма да я провалим. Знае се, отвърна Селусия. Светлината да ви следва. Знайте, че нейно величество, Дано да живее вечно, видя днес в градината, как от роза на новата пролет паднаха три венчелистчета. Поличбата за вашата победа е дадена. Изпълнете я, генерале, и наградата ви ще бъде голяма. Йолан отдаде чест с юмрук в гърдите, металът отекна в метал. После поведе войниците към стоборите на Торакен, петимата кръвни ножове вървяха първи. След няколко мига първото същество затича по дългото пасище, очертано с пилони и флагове, подскочи и се понесе във въздуха. Последваха го други, цяла флотилия, повече отколкото Фортиона, бе виждала някога в небето наведнъж. Полетяха на север. Ракен и Торакен обикновено не се използваха така. Повечето набези се извършваха, като войниците се спускаха около транспортен пункт, където Торакен щяха да изчакат, докато войниците извършат нападението и се върнат но този набег бе съдбоносен. Планът на Юлан изискваше много по-дръско нападение. Торакен с дамане и сул дам на гърбовете, атакуващи от въздуха, можеше да се окаже началото на нова дръска тактика. Или да доведе до разгром. Променихме всичко, каза тихо Фортиона. Генерал Галган греши. Това няма да даде на преродения дракон по-лоша позиция в преговорите. Това ще го обърне срещу нас. А той не беше ли срещу нас досега? попита се Лусия. Не, ние бяхме срещу него. Има ли разлика? Да, каза Фортиона, загледана след едва видимия в небето облак от Торакен. Има. Боя се, че скоро ще видим точно колко голяма разлика има. Глава 37. Сила от светлина. Мин седеше кротко и гледаше как Ранд се облича. Движенията му бяха напрегнати и внимателни, като стъпките на акробат по изпънато въже оправи левия маншет на колосаната си бяла риза с бавни, съсредоточени движения на пръстите. Десният вече беше оправен. Слугите му се бяха погрижили за това. Свечеряваше се. Все още не беше съвсем тъмно, макар капаците на прозорците да бяха затворени. Ран посегна към пълтото в златно и черно, навлече единия ръкав, после другия. Започна да закопчава копчетата едно по едно. С тях нямаше проблем, вече свикваше да действа само с една ръка. Копче след копче. Първото, второто, третото, четвъртото. Искаше и се да запищи. Искаш ли да поговорим за това? Попита го. Ранд не се обърна от огледалото. За кое? За сянчанците. Мир няма да има, каза той, докато изправяше яката на пълтото си. Не успях, тонът му беше безчувствен и същевременно напрегнат. Нищо лошо няма в това да си обесърчен, Ранд обесърчението е безсмислено, каза той. Гневът е безсмислен. Никой от двете чувства няма да промени фактите. А фактът е, че нямам повече време за губене с сянчанците. Ще трябва да рискуваме удар в гръб, като тръгнем на последната битка без стабилност в Арат Доман. Не е идеално, но е това, което трябва да се случи. Въздухът на Трант заблещука и се появи планина. Виденията около Рант бяха толкова чести, че Мин обикновено се принуждаваше да ги пренебрегне, освен ако бяха нови. Въпреки, че отделяше много време понякога, за да ги открои и проумее. Това беше ново и задържа вниманието й. Извисяващият се връх беше откършен от едната страна и образуваше раздрана дупка по склона. Драконовата планина беше загърнат в тъмни сенки, засенчен сякаш от облаците горе. Това беше странно. Всеки път, когато бе виждала планината, тя се извисяваше над самите облаци. Драконовата планина в Сенки щеше да е важно за Ранд в бъдещето. Онова там не беше ли малък лъч светлина, блеснал от небесата надолу към планинския връх, видението изчезна. Макар Мин да знаеше какво означават някои от виденията, това е озадачи. Тя въздъхна и се отпусна в мекото червено кресло. Книгите й лежаха разхвърлени на пода. Напоследък отделяше все повече и повече време за проучвания, Отчасти заради усещането на Ранд за спешност и отчасти защото не знаеше какво друго да прави. Обичаше да мисли, че е способна да се грижи за себе си и бе започнала да мисли за себе си като последна защита за Ранд. Беше открила колко точно е полезна като защитна линия. Беше се оказала горе-долу толкова полезна, колкото невръсно дете. Всъщност беше пречка, инструмент, който Семирага бе използвала срещу него. Беше се възмутила, когато Ранд. Предложи да я отпрати, дори го нахока, че изобщо го предлага. Да я отпрати, да я опази, това беше глупост. Можеше да се грижи за себе си. Така си беше мислила. Сега разбираше, че е бил прав. От това и призляваше. За това проучваше и се стараеше да стои в страни от пътя му. Беше се променил от този ден. Все едно нещо светло бе угаснало вътре в него. Загасен светилник, чието масло е свършило и останала само чашката. Когато тези негови очи я гледаха, само дългли виждаха, потръпна и се помъчи да прогони тази мисъл от ума си. Ранд навлече ботушите и затегна каишките им. Стана и посегна за меча, който беше подпрял на скрина. Черната ножница с лакирания червен и златен дракон за искри на светлината. Странно оръжие. И изглеждаше толкова старо. Дали Ранд го носеше днес като символ на нещо? Знак, че тръгва на битка, може би за нея тръгваш, нали? Думите сами излязоха от устата й. Грендъл, трябва да оправя проблемите, които мога. Отвърна Ранд, издърпа древния меч от ножницата и огледа острието. Нямаше знак на чаплата, но тънкото стоманено лезвие блестеше на светлината на лампата и се виждаха вълнистите линии, където металът беше огъван. Ранд твърдеше, че е изковано с силата, като че ли знаеше за него неща, които не споделяше. Ранд хлъзна меча в ножницата и я погледна. Оправи и проблемите, които можеш, и не се тормози за тези, които не можеш. Трам ми го каза веднъж. А Рад доман ще трябва сама да оцелее срещу сенчанците. Последното, което мога да направя за хората тук, е да махна една от отстъпниците от земята им. Възможно е тя да те очаква Ранд. Хрумвало ли е, че момчето, което намери Нинив, може да е подставено, за да бъде открито и да те отведе до капана й, той се поколеба. После поклати глава. Беше истински мин. Могедиен можеше да помисли за подобна хитрина, но не и Грендъл. Тя е много притеснена да не я проследят. Трябва да действаме бързо, преди да е чула, че е компрометирана. Трябва да ударим веднага. Мин стана. Какво идваш ли? Попита Рант изненадано. Тя се изчерви. Ами ако нещата с Грендъл тръгнат толкова зле, колкото с Семирага, ако отново се окажа инструмент срещу него. Да, заяви тя, най-вече за да докаже на себе си, че не се предава. Разбира се, че идвам. Не си и помисли, че можеш да ме оставиш. Не би го и сънувал, отвърна той мрачно. Хайде, беше очаквала повече спор. Той вдигна от нощния шкаф статуетката на мъжа със сферата, завъртя я в ръката си, огледа я, след което вдигна очи към Мин и я изгледа предизвикателно. Тя не каза нищо. Ранд пъхна статуетката в големия джоб на пълтото си и излезе с широка крачка от стаята, с изкование от силата меч на кръста. Мин забърза след него. Ранд се обърна към двете деви, които пазеха на вратата. Отивам на битка. Доведете не повече от 20. Девите бързо си казаха нещо на езика на ръцете. После едната затича напред, а другата се задържа след Ранд. Мин забърза до него с разтоптяно сърце, бутушите и закънтяха по дървения пот. И преди се беше забързвал така, за да се бие с отстъпници, но обикновено отделяше повече време за обмислене. С Самаил беше маневрирал месеци наред, преди да удари Фиолиан, а беше имал едва ден, за да реши какво да прави с Грендал. Провери ножовете си, за да е сигурна, че са по местата си в ръкавите й, но всъщност го направи само от нерви и по навик. Ранд стигна края на коридора и заслиза по стълбите, с все още спокойно лице, избърза, но не припряна крачка. Въпреки това, приличаше на буреносен облак, сдържан и съсредоточен, някак обвързан и насочен към една единствена цел. Колко и се искаше просто да избухне и да изгуби самообладание, както го правеше някога. Тогава я вбесяваше, но никога не я беше плашил. Не като сега, с тези ледени очи, които не можеше да разгадае с тази аура на гибелна заплаха. След инцидента с Семирага говореше за онова, което трябва да направи, независимо от цената, и тя знаеше, че сигурно кипи отвътре, че не бе успял да убеди сенчанците да се съюзят с него. До какво щеше да го доведе това съчетание от провал и решимост? Долу Ранд заговори на един слуга. Доведи ми Нини в Седай и Лорд Трамшалан. В дневната. Лорд Трамшалан. Онзи перко от бившия кръг на Лейди Чадмар. Ранд, попита Мин кротко. Какво си намислил? Той не отговори. Закрачи през бялото мраморно преддверие и влезе в дневната, декорирана в тъмно-червено, в контраст с белия пот. Не седна, а остана прав, с ръце зад гърба и заоглежда охлузената карта на Арат Доман, която бе наредил да окачат на стената. Картата висеше на мястото на чудесно маслено платно и изглеждаше съвсем не на място в стаята. На картата се виждаше знак с черно мастило на брега на малко езеро на югоисток. Ранд го беше поставил на заранта, след като Керб беше умрял. Обозначаваше гробницата на Трин. Било е крепост някога, каза той разсеяно. Това е градът, в който се крие Грендълли. Мин застана до него. Ранд поклати глава. Не е град. Пратих съгледвачи. Просто самотна сграда, построена преди много време за наблюдателен пункт към мъгливите планини, и да пази срещу нахлувания през проходите от Манедерен. Не е била използвана за военни цели от тролокските войни. Едва ли е имало нужда да се притесняват от нахлуване от хората на две реки. Те дори не помнят името Манедерен. Макар че Арат Думан все пак бе завладян от един овчар от две реки. Някога това щеше да го накара да се усмихне. Все забравяше, че вече не се смее. Преди няколко столетия, заговори Ранд, присвил замислено очи, кралят на Арат Доман си възвърнал гробницата на Трин, защото за известно време до тогава била заграбена от дребна благородническа фамилия от Томанска глава, която се опитвала да основе свое кралство. Ставало е понякога в равнината на Алмот. Доманският крал харесал мястото и вместо като крепост го използвал като дворец. Прекарвал там много време, всъщност толкова много, че някои от враговете му търговци придобили твърде много власт в Бандареван. Кралят паднал, но наследниците му също използвали крепостта и тя се превърнала в популярно място за оттегляне, когато кралят имал нужда от отдих. Практиката замряла през последните стотина години и накрая сградата била подарена на далечен братовчет на краля преди около 50. Фамилията им я е използвал от тогава. Сред населението на Доман гробницата на Трин е почти забравена. Освен от Алсалам ли, попитамин. Ран поклати глава. Не, Съмнявам се, че той изобщо е знаел за нея. Научих тази история от кралския архивар. Наложи му се да търси много часове, докато намери името на фамилията, използвала мястото за резиденция. Не е имало никаква връзка с тях от месеци, макар че са посещавали някои градове от време на време. Фермерите в околността казват, че в двореца изглежда живее нова особа, въпреки че никой не знае къде е отишъл старият собственик като че ли са изненадани, че изобщо не са си помислили колко странно е това. Тя го изгледа. Това е точно мястото, което Грендъл би избрала за своя център на власт. Бижу е забравена крепост, красива и могъща, древна и царствена. Достатъчно близо до Бандар Еван, за да държи в ръцете си управлението на Рад Доман, но достатъчно отдалечена, за да е защитима и закътана. Направи грешка при издирването й, Допуснах, че ще поиска някое красиво имение с градини и земя. Трябваше да се досетя. Тя събира не просто красота, а престиж, едно величествено укрепление и устройва точно колкото едно елегантно имение. Особено след като това е вече по-скоро палат, отколкото крепост. В предверието се чуха стъпки и един слуга доведе Нинив и суетния Рамшалан с острата му брадичка и тънки мустаци. Днес имаше звънчета на брадата и носеше на бузата си красило от черно кадифе, също с формата на звънче. Беше облечен с широко копринено пълто в зелено и синьо, с надиплена, показваща се отдолу риза. Каквото и да диктуваше модата за мин този мъж, изглеждаше нелепо. Като размъкнат пълн, милорд ме е повикал, каза той с екстравагантен поклон към Ранд. Имам гатенка за теб, Рамшалан, каза Ранд, без да откъсва очи от картата искам да знам какво мислиш. Моля ви, не се колебайте, милорд. Кажи ми следното. Как да надхитря враг, за който знам, че е по-хитър от мен, милорд? Рамшалан се поклони за втори път, притеснен сякаш, че Ранд не е забелязал първия поклон. Опитвате се да ме подведете, разбира се. Няма никой, който да е по-умен от вас. Де да беше така? Въздъхна Ранд. Изправен съм пред една от най-коварните личности, живели някога. Настоящият ми враг разбира умовете на другите така, както не бих могъл и да мечтая. Тъй, че как да я победя? Тя ще изчезне в мига, в който я застраша. Ще избяга в едно от поне десетината други обежища, които си е подготвила. Няма да се бие открито с мен, но ако унищожа крепостта и с изненадваща атака, рискувам тя да се измъкне и никога да не разбера дали съм я премахнал окончателно. Проблем наистина, милорд отвърна Рамшалан. Изглеждаше объркан. Ранд кимна. Трябва да се взръв очите й, да видя в душата й и да знам със сигурност, че тази, срещу която стоя, е тя, а не някоя примамка. Трябва да го направя, без да я изплаша и да избяга. Как? Как мога да убия противник, който е по-умен от самия мен, противник, когато е невъзможно да изненадам и който също така не желая да влезе в столкновение с мен? Рамшалан изглеждаше съкрушен от тези въпроси. Ми, милорд, ако вашият противник е толкова умен, то може би най-добрият ход за вас е да потърсите помощта на някой още по-умен. Ранд се извърна към него. Чудесен съвет, Рамшалан. Може би вече направих точно това. Мъжът изпъчи гърди. Мисли си, че Ранд го е повикал за това. Осъзна Мин. Наложи се да прикрие усмивката си, като извърна глава. И вдигна ръка към устата си. Ако ти имаше такъв враг, Рамшалан, какво щеше да направиш? Попита Ранд. Ставам нетърпелив, дай ми отговор. Щях да сключа съюз, Милорд, отвърна Рамшалан, без да помисли и за секунда. Всеки толкова силен е по-добре да ти бъде приятел, отколкото враг, така мисля. Идиот, помисли Мин. Ако врагът ти е толкова коварен и безкрупулен, един съюз само ще свърши с кама, забита в гърба ти, нов чудесен съвет, каза ти Хорант. Но все още съм заинтригуван от първият ти коментар. Каза, че ми трябват съюзници, които са по-умни от мен. Време е да тръгнеш тогава. Милорд, ще бъдеш моят емисар, заяви Рант и махна с ръка. В другия край на стаята въздухът се раздвои от портал, който проряза хубавия килим на пода. Твърде много доманци с благородна кръв се крият, разпръснати из страната. Бих искал да ги привлека за свои съюзници, но няма да ми стигне времето, ако тръгна да ги търся лично. За щастие разполагам с теб, за да го направиш от мое име. Рамшалан изглеждаше възбуден от перспективата. През портала Мин успя да зърне високи борове, а въздухът, лъхнал от другата страна, бе хладен и свеж. Тя се обърна и погледна Нинив. Айес Седай следеше с присвити очи разговора и Мин успя да разчете в изражението и собствената си тревога. Що за игра играеше Ранд? Отвъд портала, продължи Ранд, ще намериш Древен палат, обитаван от Дребна доманска търговска фамилия. Това е първото от многото места, където ще те изпратя. Иди от мое име и потърси владетелите на замъка. Виж дали искат да ме подкрепят и дали изобщо знаят за мен предложи им високи награди срещу васална вярност. Понеже доказа, че си умен, ще оставя на теб да определиш условията. Самият аз не съм достатъчно вещ в такива преговори. Да, милорд, отвърна мъжът и се изпъчи още повече, въпреки, че изгледа портала с тревога, недоверчив, като повечето хора, към единствената сила, особено когато с нея борави мъж. При първа възможност този човек щеше да измени на думата си толкова бързо, колкото бе изменил на Лейди Чадмар след падането й. Какво си мислеше Ранд, че да изпраща от свое име това конте на среща с Грендъл? Тръгвай, каза Ранд. Рамшалан направи няколко колебливи стъпки към портала. А, милорд Дракон, дали не бих могъл да получа нещо като ескорт? Не е нужно да плашим или тревожим хората там, отвърна Ранд, без да се обръща от картата. Хладният въздух продължаваше да духа през портала. Отивай бързо и се върни, Рамшалан. Ще оставя портала отворен, докато се върнеш. Търпението ми не е безгранично, а има много други, към които бих могъл да се обърна за тази мисия. Аз, мъжът като че ли пресмяташе рисковете. Разбира се, милорд Дракон. Пое си дълбоко дъх и прекрачи портала с колебливи стъпки, като глезе на къщна котка. Осмелила се да прецапа навън през локва вода. Мин неволно изпита жал към този човек. Изхрощяха нападали борови иглички. Рамшалан се отдалечаваше навътре в леса. Вятър просъска в клоните на дърветата. Беше странно да чуеш този звук, докато си вътре в уютното имение. Рант остави портала отворен, все така взрян в картата. «Добре де», заговори сърдито Ниниф след няколко минути. «Що за играе това? Как би я надвила ти, Ниниф?» попита Рант. «Тя няма да се подведе да се бие с мен», както Рахвин или Самаил. Нито ще се остави лесно да бъде вкарана в капан. Грендъл разбира хората по-добре от всеки друг. Може да е извратена, но е умна и не бива да бъде подценявана. Торх Смърджин направи тази грешка, както помня, и знаеш каква бе съдбата му. Мин се намръщи. Кой? И погледна Нинив. Айес седай свира мене. Ранд обърна глава към тях. В историята е известен като Торх с прекършения. Мин отново поклати глава. Нинив също. И двете нямаха задълбочени познания в историята, но Ранд се държеше все едно, че трябваше да знаят това име. Лицето му се стегна, той се изчерви съвсем леко и отново им обърна гръб. Въпросът си остава. Гласът му беше тих, но напрегнат. Ти как би я надвила, Нинив? Няма да играе игрите ти, Ранд Талтор, отвърна сърдито Нинив. Явно вече си решил какво да правиш. Защо питаш мен? Защото това, което се каня да направя, би трябвало да ме плаши, отвърна той. А изобщо не ме плаши. Мин потръпна. Ранд кимна на застаналите на входа Деви. Прекосиха стаята с леки стъпки, скочиха през портала, разпръснаха се изборовата гора и бързо се скриха от поглед. Двадесетте вдигнаха по-малко шум от ръмшалан. Хайде, каза Ранд и тръгна към портала. Мин го последва, но Нинив се завтече и я изпревари. Стъпиха върху килим от борови иглички, посивели от дългата дрямка под вече стопилите се зимни снегове. Планинският въздух се оказа по-мразовит, отколкото бе издал лекият ветрец. Мин съжали, че не си беше взела на метало, но нямаше време за това. Ранд закрачи през леса, а Нинив притича до него и заговори тихо. Едва ли щеше да изтръгне нещо полезно от него, не и в това настроение. Трябваше просто да изчакат и да видят какво ще им разкрие. Мин успя да зърне някой от аилките между дърветата, но само за миг, и то когато явно не се криеха. Бяха се приспособили добре към живота във влажните земи. Как един народ, отраснал в пустоща, знаеше така инстинктивно как да се крие в гора, дърветата пред тях се разредиха и Мин побърза да настигне Ранд и Нинив, които се бяха спрели на билото на нисък полегат хълм. От тук можеха да виждат над леса. Дърветата продължаваха надолу като море от зелено и кафяво. Боровете се раздвояваха при брега на малко планинско езеро в триъгълна падина между хълмовете. На друг хълм, високо над водата, се издигаше внушително каменно здание. Правоъгълно и високо, във формата на няколко кули, струпани една над друга, всяка следваща, малко по-тънка от долната. Това придаваше на двореца елегантност, здраво укрепен и в същото време великолепен. Красив е, каза Мин, останала без дъх. Строен е в друго време, каза Ранд. Време, когато хората все още са смятали, че великолепието на една сграда и придава сила. Дворецът беше далече, но не чак толкова, че Мин да не може да види стражите с алебарди и брони по бойниците. Закъсняла група ловци, влизаше през портите с убита сърна, метната на гърба, натоварен кон, няколко ратай се чаха паднало дърво, може би за огрев. Две слугини в бяло носеха кобилици с ведра от езерото, а в прозорците на зданието примигваха светлини. Беше изпълнено с живот и човешка дейност и мение, побрано в една единствена масивна сграда. Мислиш ли, че Рамшалан е успял да стигне? Подхвърли Нинив. Дори глупак като него не би могъл да пропусне това. Отвърна Ранд, присвил очи статуетката беше в джоба му. Мин съжали, че не я беше оставил. Притесняваше я, както я опипваше с пръсти. Галеше я. Значи изпрати шалан, за да умре, каза Нинив. Какво ще постигне това? Тя няма да го убие, отвърна Рант. Защо си толкова сигурен? Не е присъщо. Не и след като може да го използва срещу мен. Не очаквам тя изобщо да повярва. Намеси се Мин че го пращаш да провери верността на доманските лордове. Ран бавно поклати глава. Надявам се отчасти да повярва, но не го очаквам. Сигурно имам предвид това, което казах за нея. Мин, тя е по-хитра от мен. И се боя, че ме познава много по-добре, отколкото аз нея. Тя ще принудирам Шалан и ще изтръгне от него целия разговор, който имахме. Оттам ще намери начин да използва този разговор срещу мен. Как? Не знам. Да да знаех ще измисли нещо умно, а след това ще поразирам шалан с толкова дискретна принуда, че няма да мога да предвидя следващия ход. Ще остана без никакъв избор, освен да го държа край себе си и да гледам какво прави или да го изгоня. Но тя, разбира се, ще помисли и за това, така че каквото и да направя, ще задвижи другите и планове. Казваш го така, сякаш е невъзможно да спечелиш, каза намръщено Нинив. Тя като че ли изобщо не забелязваше студа. Всъщност и Ранд оставаше безразличен към него. Какъвто и да беше този фокус с пренебрегването на студ и топлина, Мин така и не бе успяла да го проумее. Твърдяха, че нямал нищо общо с силата, но ако беше така, защо само Ранд и Айес Седай можеха да го постигнат? Айлците като че ли също не се притесняваха от студа, но те не влизаха в сметката. Тях изобщо не ги засягаха обикновените човешки грижи, въпреки че понякога можеха да са много докачливи за най-случайни и незначителни неща. Не можем да спечелим, казваш, попита Ранд. Това ли се опитваме да направим? Да спечелим. Нинив повдигна вежда. Не отговаряш ли вече на въпроси? Ранд се обърна и я погледна. Застаналата от другата му страна, Мин не можеше да види лицето му, но видя много добре как пребледня Нинив сама си беше виновна. Не можеше ли да усети колко настръхнал е Ранд? Може би и ледените тръпки по кожата на Мин не идваха от студа. Приближи се до него, но той не я прегърна както преди. Когато най-сетне се извърна от Нинив, Айес, седа и сякаш се смъкна, все едно беше висяла във въздуха, задържана от погледа му. Ранд дълго не проговори, тъй че стояха и чакаха мълчаливо. Слънцето гаснеше на хоризонта. Сенките по земята се удължиха като пръсти. Долу, до крепостната стена, коняри започнаха да развеждат коне, за да ги поуморят, преди да ги приберат за вечерта. В прозорците на замъка грейнаха още светлини. Колко хора държеше грендал там, десетки, може би и стотици. Пръщене в храстите привлече вниманието на Мин. Последваха го ни и тя се стресна. Щом шумът секна толкова внезапно, колкото се бе появил скоро към тях се приближи малка група аилки. Водеха раздърпания рамшалан. Фините му допреди малко дрехи бяха отрупани с иглички и раздрани от клоните. Той се изтупа, изгледа ги и кривна глава. Милорд Дракон? Поразен ли е? Попита Рант Нинив. От какво? Докосването на Грендал. Нинив се приближи до Рамшалан и го погледа за миг. После изсъска и отвърна. Да, Рант. Подложен е на тежка принуда. Много сплитове има тук. Не е толкова зле, колкото беше с чирака свещар, или може би е по-фино. Казвам, милорд, дракон, какво става тук? Заговори Рамшалан. Господарката на замъка беше много дружелюбна, тя е съюзник, милорд. Няма защо да се боите от нея. Много е изискана, между впрочем. Така ли? Попита сдържано Ранд. Стъмваше се. Слънцето се скриваше зад далечните върхове освен смътната вечерна светлина, единственото осветление идваше от все още отворения портал зад тях. Светлината на лампа, примамващ прак към топлината, далече от това място на сенки и студ. Колко сурово звучеше гласът на Ранд. По-лошо от всякога до сега. Ранд, промълви Мин и го докосна по рамото. Хайде да се върнем. Имам да направя нещо, отвърна той, без да я погледне. Обмисли го още малко каза Мин. Потърси съвет поне. Можем да попитаме Кацуан или... Кацуан ме държа в съндък, Мин. Промълви той много тихо. Лицето му бе стегнато в сянка, но когато се обърна, очите му отразиха светлината от отворения портал. Оранжево и червено. Имаше нотка на гняв в гласа му. Не трябваше да споменавам Кацуан. Осъзна тя. Името на тази жена бе едно от малкото неща, които все още изтръгваха чувство от него. Съндък, Мин, прошепна Ранд. Макар стените на съндъка на Кацуан да бяха невидими, беше също толкова стягащо като всичко друго, в което съм бил затварен. Езикът ти беше по-болезнен от пръчките, с които са ме налагали. Сега го разбирам. Каква е целта на всичко това? Попита Нинив настойчиво. Изпрати този човек да понесе принуда, макар да знаеше какво ще му причини тя. Няма да гледам как още един човек се гърчи и умира заради това каквото и да го е принудила да направи, няма да я махна. Сам ще си виновен, ако това ти донесе смърт. Милорд, Рамшалан ги погледна оплашено. Нарастващият ужас в гласът му накара Мин да настръхне. Слънцето се скри. Ранд вече бе само силует. А крепостта – черен профил със светещи дубки по стените. Ранд извади ключа за достъп от джоба си. Статуетката засия, смътно с червена светлина, Извираше от самото ядро. Нинив вдиша рязко. Никой от вас не беше с мен, когато Каландор ме провали. Заговори той в нощта. Случи се два пъти. Веднъж се опитах да го използвам, за да вдигна мъртвите, но получих само една кукла. Веднъж се опитах да го използвам, за да унищожа сенчанците, но причиних толкова смърт сред своите войски, колкото причиних сред техните. Кацлан каза, че вторият провал е дошъл заради недостатък в самия каландор. Не можел да бъде владян от сам мъж, виждате ли. Действал само ако той е затворен като в ковчег. Каландор е една изкусителна верига, предназначена да ме накара да се предам доброволно. Сферата на ключа за достъп блесна с още по-ярка светлина, като кристална. Светлината отвътре беше пурпурна сърцевината, нажежена ярко. Сякаш някой бе хвърлил блестящ камък в езеро от кръв виждам друг отговор на проблемите си. Продължи почти шепнешком Рант. И двата пъти, в които Каландор ме провали, бях безразсъден. Позволих на гнева си да ме поведе. Не мога да убивам в гняв, Мин. Трябва да съхраня този гняв вътре. Трябва да го прелея така, както преливам единствената сила. Всяка смърт трябва да е съзнателна. Преднамерена. Мин не можеше да проговори. Не можеше да изрече страховете си, да намери думите, с които да го накара да спре. Очите му оставаха някак потънали в мрак, въпреки строящата светлина, която държеше пред себе си. Светлината хвърляше сенки в страни от фигурата му, все едно, че беше върхът на безшумен гръм. Мин се извърна към Нинив. Ая седай гледаше с широко отворени очи, зяпнала. Тя също не можеше да намери думи. Мин отново погледна Ранд. Когато за малко щеше да я убие със собствената си ръка, не се беше оплашила от него. Но тогава знаеше, че не Ранд я наранява, а Семирага. Но този Ранд, с пламналата статуетка в ръка, с очи толкова напрегнати и в същото време така безстрастни, я ужаси. Правено е преди, прошепна той. Веднъж казах, че никога не съм убивал жени, но беше лъжа. Убих жена много преди да се изправя срещу Семирага. Казваше Селия. Убих я в Шадар логот. Поразих я. И нарекох това милост. Обърна се към крепостта долу. Прости ми, промълви той, и като че ли изобщо не го каза на Мин, че и това наричам милост. Нещо невъзможно ярко се оформи във въздуха пред него, и Мин извика и отстъпи назад. Самият въздух се огъна навън, сякаш се побоя от Ранд. Прах се завихли от земята в кръг около него, а дърветата застенаха, осветени от ярко бялата светлина. Боровите иглички запръщяха като сто хиляди насекоми, дращещи едно върху друго. Мин вече не можеше да открои Рант, само една нажежена, ослепително ярка сила от светлина, чиста неудържима мощ, от която косъмчетата по ръцете й настръхнаха. В този момент тя усети, че разбира какво е единствената сила. Беше тук, пред нея, въплатена в ранд Алтор. И тогава, със звук като въздишка, той я освободи стълб от чиста белота, изригна от него, прогори нощното небе и освети на вълна дърветата долу. Излетя бързо колкото штракване на пръсти и порази стената на далечната крепост. Камъните блеснаха, все едно вдишаха силата на енергията. Цялата крепост, засия, преобрази се в жива светлина, удивителен, възхитителен дворец от чиста енергия. Беше красиво. И след това изчезна. Изгорена от пейзажа, и от шарката, все едно никога не я беше имало. Цялата крепост, стотици стъпки камък и всички, които живееха в нея. Нещо удари мин, нещо като ударна вълна във въздуха. Ударът не беше физически и не я накара да залитне, но усука вътрешностите й. Гората около тях, все още огряна от ключа за достъп в ръцете на Ранд, сякаш се огъна и разтърси. Сякаш самият свят, простена в предсмъртна болка сякаш самата същност на света щеше да се разпадне. Какво направи? Прошепна Нинив. Ранд не отвърна. Мин отново можеше да види лицето му, след като огромният стълб, Белфир, бе изчезнал и бе останал само сияещият ключ за достъп. Беше в екстаз, с зяпнала уста и държеше ключа за достъп високо пред себе си, като в триумф или в преклонение. А после стисна зъби, отвори широко очи и уста, все едно бе подложен на огромен натиск. Светлината проблесна и изчезна. Всичко потъмня. Мин примига в внезапната тъмнина. Яркият образ на Ранд сякаш се беше врязал във взора й. Наистина ли бе направил онова, което си мислеше? Беше ли изгорил цяла крепост с гибелния огън? Всички онези хора. Ловците с сърната, жените с кобилиците. Войниците на стените, конярите отвън. Тях ги нямаше изгорени от шарката. Убити, мъртви за винаги. Ужасът от това е накара да залитне и тя опря гръб в едно дърво. Толкова много хора погубени за миг. Мъртви, унищожени. От рант. От към се появи светлина, Мин се обърна и видя Айес седай огряна от топлото, меко сияние на глобус над дланта Очите й бяха грейнали сякаш със своя вътрешна светлина. Ти си извън контрол, Ранд Алтор, заяви тя. Правя каквото трябва, отвърна той от сенките. Гласът му прозвуча изтощено. Провери го, Ниниф. Какво? Глупака? Още ли е там принудата и? Махнало ли се е докосването на Грендъл? Мразя това, което направи току-що, Ранд. Изръмжа Ниниф. Не, мразя. Не е достатъчно силно. Ненавиждам това, което направи. Какво е станало с теб? Провери го прошепна Ранд, вече заплашително. Преди да ме осъдиш, нека първо разберем дали греховете ми са донесли нещо повече от проклятието, което съм заслужил. Нинив вдиша дълбоко и погледна Рамшалан. Няколко аилски деви все още го държаха. Пресегна се, докосна го по челото и се съсредоточи. Няма я. Истрите е. Значи е мъртва, каза Ранд от тъмното. Светлина, помисли Мин, осъзнала какво е направил той не използва Рамшалан като пратеник, а като стръв. Използва го като начин да си докаже, че Грендъл е мъртва Белфир, изгаряше някого от шарката напълно, така че най-последните му действия все едно изобщо не ги е имало. Рамшалан щеше да помни, че е посетил Грендъл, но нейната принуда вече не съществуваше. В известен смисъл, тя беше убита преди Рамшалан да е посетил. Мин неволно се попипа по шията. Отоците от ръката на Ранд все още не бяха спаднали. Не разбирам. Почти и с ким тя ръмшалан? Как се биеш с противничка, която е по-хитра от теб? Прошепна Ранд. Отговорът е прост. Караше да си помисли, че седиш на масата срещу нея. Готов да играеш нейната игра. После я удряш с юмрук в лицето, колкото можеш по-силно. Ти ми служи добре, ръмшалан. Ще ти простя за хвалбите пред лордовете Вивиан и Колсуел, че би могъл да ме манипулираш както си поискаш. Рамшалан се отпусна съкрушен и девите го оставиха да се смъкне на колене. Милорд, много вино пих онази вечер и... Шеше те. Както казах, ти ми служи добре днес. Няма да те екзекутирам. Ще намериш село на два дни път от тук, на юг. С тези думи Ранд се обърна, като сянка се плъзна през дърветата към портала и прекрачи през него. Мин забърза подире му, Ниниф я последва. Девите минаха последни, като оставиха замаяния Рамшалан в гората. Това, което направи, е отвратително. Ранд, алтор, заговори Ниниф, веднага щом порталът се затвори. В онзи дворец живееха десетки, може би и стотици хора. До един превърнатив идиоти от принудата на Грендал, отвърна и Ранд. Тя никога не позволява човек да се доближи до нея, без първо да е унищожила ума му. Онова момче, Керп бе познало едва частица от мъчението, което получават повечето и любимци. Оставя ги без способност да мислят или действат. Единственото, което могат, е да коленичат и да я обожават, може би да слугуват по нейна заповед. Направих им услуга. Услуга ли? Ранд, ти използва Белфир. Те бяха унищожени за винаги. Казах, промълви Ранд. Услуга. Понякога го желая за самия себе си. Лека нощ, Ниниф. Спи толкова добре, колкото можеш, защото времето ни фарад, доман свърши. Мин се загледа след него, докато си отиваше. Искаше и се да затича, да го настигне, но се задържа. След като Ранти излезе, Ниниф се смъкна на един стол, въздъхна и отпусна глава на ръката си. На Мин ни се дощя да направи същото. До този момент не бе осъзнала колко изцедена е. Близостта до Рант напоследък и причиняваше това дори когато не беше заед с толкова ужасни неща като тази нощ. Да можеше Муарейн да е тук, промълви тихо Ниниф и замръзна, на сякаш от думите си. Трябва да направим нещо, Нинив, каза Мин. Нинив кимна унило. Може би, какво искаш да кажеш? Ами ако той е прав, попита Нинив. Колкото и упорит глупак да е, ако наистина трябва да бъде такъв, за да победи, Стария Ранд никога нямаше да може да унищожи цяла крепост, пълна с хора, за да убие една от отстъпниците. Разбира се, че нямаше да може, отвърна Мин. Тогава все още не му беше безразлично. Нинив, всички тези хора. А колко хора щяха все още да са живи, ако беше също толкова безскрупулен от самото начало, попита Нинив, зареяла поглед в страни. Ако можеше да праща следовниците си, както изпрати Рамшалан. Ако можеше да нанася удари, без да се тревожи колко много ще се наложи да убие. Ако беше заповядал на войските си да ударят крепостта на Грендъл, нейните хора щяха да се съпротивляват фанатично и накрая все едно щяха да умрат. А тя щеше да е избягала. Може би трябва да е точно такъв. Последната битка е близо мин. Последната битка. Смеем ли да пратим на бой стъмния човек, който не е готов да принесе жертва заради това, което трябва да направи? Мин поклати глава. Смеем ли да го пратим такъв, какъвто е, с този поглед в очите? Нинив? Той е престанал да се интересува. Нищо не е важно вече за него, освен да надвие тъмния. А не искаме ли да бъде точно така? Аз? Мин млъкна. Победата няма да е никаква победа, ако Рант се превърне в нещо толкова лошо като отстъпниците. Ние, разбирам, каза изведнъж Нинив. Светлината да ме изгори, но да, ти си права. Просто не харесвам отговорите, които ми дават онези заключения. Кои заключения? Нини въздъхна. Че Кацуа не права. И добави почти без дъх. Непоносима жена. После стана. Хайде. Трябва да разберем какви са плановете й. Мин стана и тръгна с нея. Сигурна ли си, че тя има планове? Ранд беше суров с нея. Може би просто стои с нас, за да го види как ще сбърка, и ще се провали без нея. Има планове. Ако има нещо, което да е сигурно при тази жена, то е, че круи планове. Трябва просто да я убедим да ни запознае с тях. А ако не поиска, ще поиска, каза Нинив и погледна към мястото, където порталът на Ранд беше разцепил килима на пода. Що ми разкажем за тази нощ, ще ги сподели. Не харесвам тази жена и подозирам, че чувствата ни са взаимни. Но никой от нас двете не може да управлява Ранд сама. При Присвилстни. Безпокоя се, че няма да можем да се справим и заедно. Да тръгваме. Миния последва. Да управляват Ранд. Това беше друг проблем. Нинив и Кацуан бяха толкова загрижени за управляването, че не можеха да разберат, че може би ще е по-добре вместо това да му помагат. Нинив държеше на Ранд, но виждаше в него проблем, който трябва да бъде управен вместо човек в нужда. Тъй, че Мин придружи Ария Седай, излязоха в тъмния двор, Нинив направи кълбо от светлина и забързаха покрай задната част, покрай конюшните и към къщичката на вратаря. По пътя си подминаха Аливия. Бившата дъмане изглеждаше разочарована. Сигурно отново бе върната от Кацуан и другите. Аливия прекаляваше с опитите си да накара Айес Седай да я учат на нови сплитове най-сет не стигнаха до къщичката на вратаря. Или каквато беше поне, докато Кацуан не убеди вратаря да се премести. Беше едноетажна постройка с сламен покрив, боядисана в жълто. Между кепенците на прозорците строеше светлина. Нинив пристъпи и почука на здравата дървена врата. Отвори Мерайс, зелената. Да, Чедо. Сякаш нарочно се опитваше да вбеси Нинив. Трябва да говоря с Кацуан, изръмжа Нинив. Кацуан се дай няма работа с теб точно сега, каза Мерайс и посегна да затвори вратата. Ела утре и може би ще те види. Ран Талтор току-що изгори и премахна с Белфир цял дворец, пълен с хора, каза Нини в толкова високо, че да се чуе от всички в къщата. Аз бях с него. Мерайс замръзна. Посния, чу се гласът на Кацуан отвътре и Мерайс с неохота да отвори вратата. Кацон седеше на няколко възглавнички на пода Самис, Баир, Мелайне и Сорилея. Стаята бе заслана с проста кафява черга, повечето скрита под насядалите жени. В сивото каменно огнище зад тях червенееше жар. Въгъла имаше три крако столче с котле с чай на него. Нинив нахлу в къщичката, като едва удостои мъдрите с поглед. Мин я последва колебливо. Кажи ни за това събитие, дете, поткания Сорилея. Усетихме от тук как се огъна светът, но не разбрахме какво го е причинило. Допуснахме, че трябва да е работа на тъмния. Ще ви кажа, отвърна Нинив и си поедах. Но искам да ме включите в плановете си. Ще видим, каза Кацуан. Разкажи първо. Мин седна на едно дървено столче до стената, а Нинив почна да разказва. Мъдрите слушаха при свили уста. Кацуан само кимваше от време на време. Мерайс, си изкривено от ужас лице, наля чай, ако се съдеше по миризмата, беше черен от Тремалкинг. Нинив приключи разказа си все така права. О, Ранд, помисли си Мин. Това трябва да те разкъсва отвътре, но не можеше да го усети през връзката. Чувствата му изглеждаха студени. Не, ледени. Разумно беше, че дойде при нас. Дете, каза Сорилея на Нинив. Сега можеш да се оттеглиш очите на Нинив се разшириха от гняв. Но, Сорилея, каза кротко Кацуан, това дете може да е от полза за плановете ни. Тя все още е близо до момчето Алтор. Той се е доверил достатъчно, за да я вземе със себе си тази вечер. Сорилея погледна другите мъдри. Състарената Баир и слънцекосата Мелай не кимнаха. Амис си изглеждаше замислена, но не възрази. Може би, каза Сорилея. Но може ли да е покорна? Е, обърна се Кацуан към Нинив. Никой като че ли не забелязваше Мин. Можеш ли? Очите на Нинив все още горяха от гняв. Светлина, помисли си Мин. Нинив, да се подчини на Кацуан и другите, та тя ще се пръсне от яд. Нинив дръпна плитката си. Да, Кацуан, седай, отвърна с стиснати зъби. Мога. Мъдрите изглеждаха изненадани, че чуват тези думи от устата й, но Кацуан кимна отново все едно бе очаквала отговора. Кой можеше да очаква от Нинив да е толкова? Благоразумна? Седни, Чедо. Покания Кацуан и махна с ръка. Да видим дали можеш да изпълняваш и заповеди. Може да се окажеш единствената спасяема от сегашната реколта. Мерай се изчерви. Не е Кацуан, каза Амис. Не е единствената. Егвин има много чест. Другите две мъдри кимнаха. Какъв е планът? Попита Нинив твоята част в него. Започна Кацуан. Чакай, прекъсна я Нинив. Моята част ли? Искам да чуя цялото. Ще чуеш цялото, когато сме готови да ти го кажем. Отвърна строго Кацуан. И не ме карай да съжалявам за решението си да говоря в твоя полза. Нинив затвори устата си с усилие, очите и плъмтяха. Но не се развика. Твоята част, продължи Кацуан, е да намериш Перин Айбара. Каква ще е ползата от това? Попита Нинив и веднага добави. Кацуан седай, това е наша работа, отвърна Кацуан. Той напоследък пътува на юг, но не можем да открием къде точно. Момчето Алтор може би знае къде е. Разбери го, кажи ни и може би ще ти обясня идеята. Нинив кимна с неохота, а другите заобсъждаха колко напрежение от Белфир би могла да понесе шарката, преди да се разнищи напълно. Нинив слушаше мълчаливо явно се опитваше да разбере нещо повече за плана на Кацуан, макар че като че ли нямаше много податки. Мин почти не слушаше. Какъвто и да беше планът, някой трябваше да се погрижи за Ранд. Деянието му този ден можеше да го унищожи отвътре, каквото и да твърдеше. Предостатъчно други имаше, които да се грижат какво ще прави той в последната битка. Нейната работа бе да го доведе до тази последна битка жив и със здрав разсъдък, с непокътната и цяла душа. Все някак. Глава 38. Новина в Тел Айеран Риот. Егвин, вразуми се, каза Сюан, полупрозрачна заради пръсте на Теран Грел, с чиято помощ влизаше в Тел Айеран Риот. Каква полза да гниеш в онази килия? Елайда ще се погрижи изобщо да не излезеш на свобода, не и след като си направила на вечерята това, което каза. Поклати глава. Майко, понякога просто трябва да погледнеш истината в очите. Колкото и да кърпиш една мрежа, все ще се наложи накрая да я захвърлиш и да изплетеш нова. Егвин седеше на трикрако столче въгъла на стаята, предната част на обощарски дюкян. Беше избрала мястото случайно, просто за всеки случай, като избегна самата бяла кула. Отстъпниците знаеха, че Егвин и другите влизат в света на сънищата с Йоан Егвиин можеше да се отпусне повече и да бъде повече себе си. И двете разбираха, че Егвин сега е Амирлин, а Сюан, по-ниша от нея, но в същото време нещо ги свързваше. Другарство, дължащо се на ролята, която бяха изпълнявали. Тази връзка по някакъв странен начин беше прераснала в нещо близко до приятелство. В момента Егвин беше готова едва ли не да удуши приятелката си. Това вече го обсъдихме каза тя твърдо. Не мога да избягам. Всеки ден, който изтърпявам затворена, но без да се прекърша, е пореден удар за властта на Елайда. Ако изчезна преди нейния съд, ще подроня всичко, за което съм се трудила. Съдът ще бъде нагласен, майко, каза Сион. А ако не, наказанието ще е леко. Според това, което ми разказа, тя не чупи кости, когато те бие, ами че тя дори кожата не разкъсва. Това беше вярно беше и текла кръв от щупено стъкло, а не от към шика на Елайда. Дори едно формално порицание от съвета ще подрони властта и отвърна Егвин. Съпротивата ми, отказът ми да напусна затвора си означават нещо. Заседателките лично идват да ме посетят. Ако избягам, ще изглежда все едно, че съм се огънала пред Елайда. Тя не е те ли обяви за мраколюбка и стъкна Сион? Егвиин се поколеба. Да, Елайда го беше направила това но не беше дала доказателство. Законът на кулата беше заплетен и уточняването на подходящото наказание, както и тълкованието, можеше да са сложни. Трите клетви трябваше да са попречили на Елайда да използва единствената сила за оръжие, тъй, че тя можеше да е мислила, че това, което прави, не е нарушение. Или си беше изпуснала нервите, или наистина си мислеше, че Егвин е мраколюбка. Можеше да държи на едното или другото, за да се защити. Второто щеше да я оправдае почти напълно, но първото щеше да е по-лесно да се докаже. Би могла да успее в обвиненията си към теб, каза Сюан, явно тръгнала в същата посока на разсъждение. Ще бъдеш осъдена на екзекуция. Тогава какво? Няма да успее. Няма никакво доказателство, че съм мраколюбка, така че съветът изобщо няма да го позволи. А ако грешиш, Едвин се поколеба. Е, добре, ако съветът реши, че трябва да бъда екзекутирана, ще позволя да ме измъкнете. Но не преди това, Сюан. Не преди това, Сюан и Сумтя. Може да нямаш възможност тогава, майко. Ако Елайда успее да ги прикотка, ще действа бързо. Наказанията й може да са бързи като шторм. Знам това със сигурност. Ако това се случи, смъртта ми ще е победа, заяви твърдо Евин. Елайда ще е тази, която се е предала. Не аз. Сион поклати глава и измърмори. Запънала си се като котва. Приключихме с тази тема. Сюан каза строго Егвин. Сион въздъхна, но не настоя повече. Нервите като че ли и пречеха да седне, защото пренебрегна столчето в другия край на стаята и остана права до прозореца в от Егвин. Стаята за клиенти издаваше оживена дейност. Груп Тезгях разделяше помещението на две и стената зад него беше надупчена с ниши с големината на чифт обувки. Понякога повечето бяха пълни с работни обуща от кожа или платно, совиснали каишки или закопчалки, лъснали на призрачната светлина на Тел Айеран Риот. Но всеки път, що Медвиин погледнеше към стената, обувките се меняха, едни изчезваха и се появяваха други. Явно не се задържаха задълго в нишите в реалния свят, след като оставяха толкова смътен образ за себе си в света на сънищата. Предната половина на Дюкиана беше запълнена с столчета за клиенти. Обувките на задната стена бяха с различна направа и големина, наред с мострите за проба на размера. Човек влизаше в Дюкиана, изпробваше за големината и си избираше модела. След това обощарят, или по-скоро помощниците му. Му ги изработваха. На широките стъклени прозорци отпред с бели букви бе изписано името на обощаря Норман на Машинта, а до името стоеше с по-дребен шрифт цифрата 3. Дюкянът се поддържаше от третото поколение Машинта нещо съвсем обичайно за всички хора в града. Всъщност Егвиин, все още до някъде под влияние на порядките в две реки, намираше за странно, че някой може да реши да изостави родителския занаят заради друг освен ако не е трето или четвърто дете. След като обсъдихме очевидното, каза тя. – Какви новини има? – Ами, Сюан се подпря на перваза на прозореца и се загледа към зловещо пустата улица отвън. – Един твой стар познат пристигна наскоро в лагера. – Нима, – попита Егвиин разсеяно. – Кой? – Гавин Тракънт. Егвиин се сепна. – Това беше невъзможно по време на бунта, Гавин беше взел страната на фракцията на Елайда. Не беше възможно да е минал на страната на бунтовничките. Пленен ли беше? Но Сюан не се изрази така. За миг Егвин се превърна в разтреперано от вълнение момиче, запленено от силата на прошепнатите му обещания. Успя обаче да се задържи в ролята на Амирлин и да върне мисълта си към настоящето. Овладя се и реагира с външно безразличие. Гавин ли? Колко странно! Нямаше и да си помисля, че може да се окаже там. Сюан се усмихна. Добре се справи. Въпреки, че паузата беше дълга. А когато все пак попита за него, прозвуча прекалено незаинтересовано. Това те издава лесно. Светлината да те ослепи дано. Това поредният изпит ли беше? Той наистина ли е там? Придържам се към клетвите, моля. Отвърна Сюан обидено. Егвин бе една от малкото, които знаеха, че след осмиряването и и последвалото изцеряване Сион беше освободена от трите клетви. Но също като Егвиин беше избрала все пак да не лъже, тъй или иначе мисля, че времето за изпитването ми свърши, каза Егвиин. Всяка, която се среща с теб, винаги ще те изпитва, майко, отвърна Сион. Трябва да си подготвена за изненади. Във всеки момент могат да ти подхвърлят нещо, просто за да видят как ще реагираш. Благодаря! но наистина нямам нужда да ми се напомня. Така ли? Звучи малко като казано от Елайда. Това не е справедливо. Докажи го, каза Сюан самодоволно. Егвиин се овладя с усилие. Сюан беше права. По-добре да приеме един съвет, особено ако е добър, отколкото да не годува. Права си, разбира се. Разкажи ми повече за идването на Гавин. Не знам много повече, призна Сюан. Всъщност трябваше вчера да спомена за това, но срещата ни беше прекъсната. Вече се срещаха по-често. Всяка нощ след затварянето на Егвиин. Но предната нещо беше събудило Сюан, преди да приключат разговора си. Мехур на злото беше и съобщила тя, включващ оживели палатки, опитващи се да душат хора. Трима бяха загинали, сред тях и една Айес Седай. Все едно, продължи Сюан. Гавин не е казал много неща пред мен. Мисля, че е тук, защото е чул, че си пленена. Суматохата около пристигането му беше доста забавна, но сега е отседнал в командния пост на Брин и посещава редовно Вайес Седай. Обмисля нещо. Непрекъснато ходи да разговаря с Романда и Лелейн. Това е обезпокоително. Е, те са явната власт в лагера, отвърна Сюан. Освен когато Шериам и другите не успеят да изтръгнат малко власт, нещата не вървят добре без теб. Лагерът се нуждае от водач с качества. Всъщност, жадуваме за това, както гладен рибар жадува за добър улов. Айес, седай са хора на реда, все пак. Това, млъкна. Най-вероятно щеше да започне отново да убеждава Егвин да се съгласи да избяга. Поколеба се и продължи. Ох, добре ще е за нас, когато се върнеш, майко. Колкото по-дълго се задържаш тук, толкова по-силни стават фракциите вече почти можеш да откроиш фронтовете на сред лагера. Романда от едната страна, Лелейн от другата и един свиващ се дял, който все още не иска да вземе страна. Не можем да си позволим поредно разделение, каза Егвин. Не и помежду ни. Трябва да докажем, че сме по-силни от Елайда. Нашето разцепление поне не минава през редиците на аджите. Фракции и разцепления, каза Егвин, докато ставаше. Вътрешни борби и раздори. По-добри сме от това, Сюан. Кажи на съвета, че желая да се срещна с тях. Може би след два дни. Утре двете с теб трябва да се срещнем отново. Сюан кимна колебливо. Ами добре. Егвиин ни изгледа. Мислиш, че е неразумно ли? Не. Притесняваме колко се натоварваш. А Мирлин трябва да се научи да пести силите си. Някои на твоето място са се проваляли не защото им е липсвал капацитет за величие, а защото са разтягали този капацитет до предела, тичали са, когато е трябвало да вървят бавно. Егвин се въздържа да й напомни, че тя самата като Амирлин много често беше тичала главоломно бързо. Но спокойно можеше да й се възрази, че Сюан наистина се е напрягала до предела и е паднала тъкмо заради това. Коя по-добре можеше да говори за опасностите от такова поведение от тази, която толкова дълбоко беше пострадала от него? Съветът ти се приема, дъще каза Егвиин. Но сериозно не е нужно да се тревожиш толкова. Дните ми минават в самота, с малко бой от време на време, за подправка. Тези нощни срещи ми помагат да оцелея. Потръпна и извърна очи към прозореца, към мръсната и пуста улица. Трудно ли се издържа? Попита тихо Сюан. Килията е толкова тясна, че докосвам срещу положните страни, едновременно, отвърна Егвиин. И не е много дълга при това. Когато легна, трябва да свия колене, за да се събера. Не мога да стоя права, защото таванът е толкова нисък, че трябва да се изгърбя, а не мога и да седя, без да ме боли, защото вече не ме церят между всеки два боя. Сламата е стара и вони. Вратата е дебела и цепнатините не пропускат много светлина. Не знаех, че в кулата има такива килии. Погледна отново Сюан. Щом бъда напълно подкрепена като Амирлин, тази стая и другите като нея ще бъдат премахнати, вратите ще се изкъртят, самите килии ще се запълнят с тухли и хоросан. Сюан кимна. Ще се погрижим за това. Егвиин отново извърна очи и забеляза, за свой срам, че е позволила роклята й да се промени на кадин сор на аилска дева, чак до копията и лъка на гърба. Върна с усилие облеклото си и вдиша дълбоко. Никое човешко същество не бива да бъде държано така. Дори да е Сюан се намръщи, що Мегвин спря. Какво? Егвин поклати глава. Просто ми хрумна. Така трябва да е било за Ранд. Не, по-лошо. Разправят, че бил заключен в по-малък съндък от моята килия. Аз поне мога да прекарвам част от нощта в бъбрене степ. Той нямаше никого. Нямаше вярата, че боят, който търпи, означава нещо. Светлината дано да дадеше да не и се наложи да изтърпи толкова дълго като него. Беше затворена само от няколко дни. Сюан мълчеше. «Тъй или иначе, аз имам тел Айеран Риот», каза Егвиин. «През деня тялото ми е в плен, но нощем душата ми е на свобода. И всеки ден, който изтърпя, е още едно доказателство, че волята на Елайда не е закон. Тя не може да ме пречупи. Подкрепата й от другите се подкопава. Повярвай ми». Сюан кимна и се изправи. «Добре. Ти наистина си е Мирлин». Разбира се, че съм, отвърна Егвин разсеяно. Не, Егвин, казах го от сърце. Егвин се обърна изненадана. Но ти винаги си вярвала в мен. Сион повдигна вежда. Поне почти от самото начало. Винаги съм вярвала, че в теб има потенциал, поправя Сион. Е, ти вече го реализира. Част от него поне, но достатъчно. Както и да задухаш штормът, ти доказа едно заслужила си мястото, което заемаш. Светлина, момиче, може да се окажеш най-добрата Амирлин, която светът е познавал от тази страна на владенията на Артур и Астребовото крило. Замълча за миг. А никак не ми е лесно да призная това, има и предвид. Егвин хвана ръцете й и се усмихна. Виж ти, Сюан бе почти готова да се просълзи от гордост. Единственото, което постигнах, е, че съм заключена в килия и го направи като Амирлин, Егвин, каза Сюан. Но вече трябва да се връщам. Някои от нас не могат да си позволят да се излежават по цял ден като теб. Имаме нужда от истински сън, иначе може да паднем в несвяст във водата за пране. Издърпа ръцете си от ръцете на Егвин с кисела гримаса. Можеш просто да му кажеш да. А, това да не съм го чула повече. Прекъсна е Сюан и размаха пръст. Забравила ли беше изречената току-що похвала за Егвиин като Амирлин, дала съм думата си и по-скоро ще стана на рибешка карантия, отколкото да я наруша. Егвиин примигна. Ама разбира се. И прикри усмивката си, щом забеляза, че призрачната фигура на Сюан сега има светло-червена панделка в косата. Е, хайде, отивай си. Сюан кимна рязко. Седна и затвори очи. След малко се стопи и изчезна от тел Аеран Риот. Егвиин постоя, загледана в мястото, където беше доскоро с Може би беше време да се върне в обикновения сън, за да остави ума си да си почине. Но връщането в обикновените сънища щеше да е стъпка към събуждането, а събудеше ли се, щеше да намери само онзи тесен затвор и задушната му тъмница. Купнееше да поостане само още малко в света на сънищата. Помисли си дали да посети сънищата на Елейн и да я помоли за среща, но не – това щеше да отнеме твърде много време, и то при условие, че Елейн успееше да задейства своя теран грел. Рядко успяваше напоследък. Усети се, че излиза от Тарвалон. Обощарският дюкян около нея изчезна. Появи се в лагера на бунтовничките. Глупаво място за посещение всъщност. Ако в света на сънищата имаше мраколюбци или отстъпници, като нищо можеше да оглеждат лагера и да търсят информация, също както самата тя понякога посещаваше кабинета на Амирлин в Тел Айерън Риот, за да търси податки за плановете на Елайда. Но Егвин имаше нужда да дойде тук, не се запита защо. Просто знаеше, че е така. Доскоро обикновено поле, районът бе присвоен от Аес седай и превърнат в нещо. Отчасти във военен лагер, отчасти в село макар че никое село не се беше гордяло някога с такова попълнение от Таес Седай, новачки и посветени. Отчасти в паметник на слабостта на бялата кула. Егвин тръгна по главната улица, където тревата бе оттъпкана на кал, а калта – разорана на коловози като коларски път. От двете и страни минаваха дървени пътеки, а зад тях по равната земя бяха изпънати палатки. Нямаше хора, освен по някой мярнал се спящ, Случайно попаднал в Тел Айерън Риот. Тук, зърната за миг фигура на жена в изящна зелена мантия. Сънуваща Айес Седай, може би, въпреки че беше също толкова възможно да е някоя слугиня, представяща си, че е кралица. Там жена в бяло с пластена русолява коса, твърде стара, за да е новачка. Това вече нямаше значение. Книгата на новачките отдавна трябваше да е отворена за всички. Бялата кула беше твърде отслабнала, за да отхвърли източници на сила заради възрастта. Двете жени изчезнаха почти толкова бързо, колкото се появиха. Малко сънуващи се задържаха за дълго в Тел Айеран Риот. Човек трябваше или да има изключително умение като Егвин, или Теран Гриал като пръстена, който използваше Сюан. Имаше и трети начин да попадне в оживял кошмар. От тях напоследък не се мяркаха слава на светлината пустият в света на сънищата лагер изглеждаше странно. Егвин отдавна беше престанала да се плаши от злокобното отсъствие на хора в Тел Айеран Риот. Но този лагер бе някак по-различен. Приличаше на военен, след като всички войници са били избити на бойното поле. Изоставен, но все пак знаме в прослава на живота на онези, които са го обитавали. Егвин имаше чувството, че може да види разделението, за което беше говорила Сюан, в струпаните от двете страни на улицата палатки. След като хората ги нямаше да я отвличат, можеше да види цялата картина по-ясно. Можеше да укорява Елайда за покнатините между аджите в бялата кула. Но и А.С. Седай на самата Егвин бяха започнали да се цепят. Добре, три А.С. Седай трудно можеха да се съберат на едно място, без две от тях да се съюзят. Беше здравословно жените да бъдат окоръжавани, да кроят заговори и да сплетничат неприятното идваше, когато започнеха да смятат други от своите за врагове, вместо просто за съпернички. Сюан беше права, за съжаление. Егвин не можеше да загуби още много време, като залага на надеждата си за обединение. А ако бялата кула все пак не свалеше Елайда от трона, а ако въпреки напредъка на Егвин цепнатините между отделните аджи останеха незапълнени, тогава какво? Да тръгне на война имаше и друга възможност, която така и не бяха обсъждали – да се откажат окончателно от обединението. Да основат втора бяла кула. Това щеше да доведе до разкъсването на Ая Седай, може би завинаги. При мисълта за тази възможност Егвиин потръпна. Но ако се окажеше, че няма друг избор, трябваше да обмисли последиците, а ги намираше заплашещи. Как можеше да окоражи родството или мъдрите да се обвържат с а. Седай, ако самите АЕС Седай бяха разделени. Двете бели кули щяха да се превърнат в противопоставени сили и да объркват хората, докато съперничещите си Амирлин се опитват да използват държавите за своите цели. Съюзници, както и врагове, щяха да загубят страхопочитанието си към АЕС Седай. А някои крале като нищо можеха да започнат да основават свои центрове за жени, надарени в преливането. Егвиин вървеше по калната улица. Палатките наоколо се променяха, платнищата на входовете им се отваряха и затваряха, после отново се отваряха по странните закони на света на сънищата. Усети как епитрахилът на Амирлин се появи около врата й. Тежък все едно е от улово. Щеше да привлече Айес Седай в бялата кула на своя страна. Елайда щеше да падне. Но ако не, тогава щеше да направи каквото е нужно, за да съхрани своите хора и света пред лицето на Тармон Гайдон пристъпи извън лагера и палатките, коловозите и пустите улици изчезнаха. Отново не беше сигурна къде ще я отведе умът пътуването и света на сънищата по този начин, като се остави на необходимостта да я води. Можеше да е опасно, но също така можеше да е много просветляващо. В този случай тя не търсеше обект, а знание. Какво трябваше да узнае, какво имаше нужда да види? Обкръжението й се замъгли, а след това изведнъж се проясни стоеше в средата на малък бивак, пред нея тлееше огън, струйка дим се извиваше към небето. Това беше необичайно. Огънят обикновено бе нещо твърде преходно, за да се отрази в тел Айеран Риот. Нямаше истински пламъци, въпреки дима и оранжевото сияние, стоплящо гладките речни камъни, обкръжили дупката на огнището. Тя погледна нагоре към много тъмното, бурно небе. Безмълвната буря – беше още една необичайност за света на сънищата. Макар напоследък да беше станала толкова честа, че тя вече почти не я забелязваше. Можеше ли да се нарече нещо обичайно за това място? Си изненада забеляза около себе си пъстри фургони, зелени, червени, оранжеви и жълти. Тук ли бяха допреди миг? Намираше се на голяма поляна, сред гора от призрачно бели трепетлики. Беше обрасла с жилава трева стръковете стърчаха на гъсти туфи. Вдясно от нея между дърветата лъкатушеше обрасал с бурени път. Фургоните бяха в кръг около огъня. Бяха четвъртити боядисани с ярки бои и имаха покриви и стени като малки къщички. Волове и коне не се отразяваха в света на сънищата, но пък имаше чини, паници и лъжици. Появяваха се, а после изчезваха от местата си около огъня или по каприте на фургоните. Това беше табор на пътуващия народ Туатан. Защо точно тук? Егвин тръгна на посоки около огнището, оглеждаше фургоните. Прясно боядисани, без дръскотини и петна. Този керван бе много по-малък от посетение с Перин преди много време, но усещането бе почти същото. Все едно чуваше флейтите и барабаните и почти можеше да си представи, че сенките около мъждукащото огнище са сенките на танцуващи мъже и жени дали танцуваха все още туатан, под това изпълнено с скръп небе, при ветровете, така изпълнени с зли вести, какво място имаше за тях в един свят, който се готвеше за война. На тролоците им беше все едно за пътя на листото. Дали тази група Туатан търсеше да се скрие някъде от последната битка? Седна на стъпалата на един фургон. За миг остави облеклото си да се преобрази в простата вълнена рокля от две реки, също като онази, която носеше при първата си среща с пътуващия народ. Загледа се в несъществуващите пламъци, потънала в спомен и размисъл. Какво ли беше станало Сейрам, Срен и Ила? Сигурно бяха живи и здрави някъде, в стан точно като този, и чакаха да видят какво ще причини на света Тармон Гайдон. Усмихна се при спомена, как бе флиртувала и танцувала Сейрам под навъсения и неодобрителен поглед на Перин онова време беше много по-просто. Макар че калайджиите, като че ли все успяваха да направят времето си по-просто. Да, те все още щяха да танцуват. Щяха да танцуват чак до деня, в който шарката изгореше, все едно дали щяха да намерят своята песен или не, все едно дали тролоците щяха да раздърят света или не, или пък прероденият дракон щеше да го унищожи. Беше ли изгубила погледа си за тези неща, неща толкова скъпоценни. Защо всъщност се бореше така упорито да спечели бялата кула? Заради властта? Заради гордостта? Или защото чувстваше, че така наистина ще е най-добре за света? Щеше ли да се пресуши, докато водеше тази битка? Беше избрала. Или по-скоро щеше да си избере зелената, а не синята. Разликата не беше просто в това, че й харесваше начинът, по който зелените устояваха и се бореха. Смяташе, че сините са твърде съсредоточени. Животът беше нещо много по-сложно от една единствена кауза. Животът означаваше да се живее. Животът беше за мечти, смях и танцуване. Гавин беше в лагера на АЕС Седай. Твърдеше, че е избрала зелената заради воинствената и решителност, нали беше бойната АДЖА. Но една по-тайна, по-искрена частица от нея признаваше, че Гавин също е мотивация за решението й сред зелената аджа да се омъжиш за своя стражник бе нещо обичайно. Егвиин щеше да има гавин за свой стражник. И щеше да го има за свой съпруг. Обичаше го. Щеше да го обвърже. Тези пориви на сърцето й бяха по-маловажни от съдбата на света, вярно, но все пак бяха важни. Стана от стъпалата и дрехата й отново се преобрази в бяло-сребристата роклена Амирлин. Пристъпи напред и светът около нея се промени. Стоеше пред бялата кула извърна очи нагоре и те пробягаха по дължината на нежния. И въпреки това могъщ, бял шпил. Макар небето да беше кипнало от буреносните черни облаци, нещо хвърли сянка от кулата и тя падна точно върху нея. Някакво видение ли беше това? Кулата я смаляваше и тя усещаше тежестта и все едно, че сама я е крепи. Че държи стените, за да не се пропукат и да рухнат. Стоя така дълго, подкипналото високо горе небе и съвършения шпил на кулата, хвърлящ сянката си отгоре й. Взираше се във върха му. Мъчеше се да реши дали не е време просто да я остави да падне. Не, помисли си. Все още не. Още няколко дни. Затвори очи, а след това ги отвори в пълна тъмнина. Тялото й изведнъж изригна от болка. Гърбът й беше разранен от камшиците, ръцете и краката й бяха схванати от това, че беше принудена да лежи свита на кълбо в малкото помещение. Миришеше на стара слама и плесен, и тя знаеше, че ако носът ти не беше привикнал, щеше да подуши и вонята на собственото си немито тяло. Потисна стона си. Отвън имаше жени, които я пазеха и поддържаха щита й. Нямаше да им позволи да чуят, че се оплаква, та дори да е само стон. Надигна се от пода, облечена в същата роклена новачка, която носеше на вечерята селайда. Ръкавите се бяха втвърдили от засъхналата кръв и жулеха китките й. Остата й беше пресъхнала, не й даваха достатъчно вода. Но тя така и не се оплака. Никакви ревове, никакви викове, никакво просене. Изправи с усилие гръб въпреки болката и се усмихна. Кръсто се крака, след това се наведе назад и един по един раздвижи мускулите по ръцете си. След това стана и се изгърби, за да разкърши гърба и раменете си. Накрая легна на гръб, започна да изпъва и да свива крака, докато не се умориха. Трябваше да запази пъргавината си. Болката не беше нищо. Нищичко в сравнение с опасността, в която се намираше бялата кула. Седна отново на пода с кръстени крака и започна да вдишва дълбоко. Повтаряше си, че иска да е заключена в тази килия. Можеше да избяга, ако пожелаеше, но оставаше. А като оставаше, подронваше Елайда като оставаше, доказваше, че има някои, които не ще се преклонят и няма да приемат кротко падането на бялата кула. Този затвор означаваше нещо. Това й помогна да надвие паниката и да обмисли поредния ден в тази килия. Какво щеше да прави без нощните сънища, които съхраняваха разума и отново си помисли за бедния ранд, когато го бяха заключили. Двамата вече имаха нещо общо. Близост, надхвърляща общото им детство в две реки и двамата бяха понесли наказанията на Елайда. И това не ги беше прекършило. Нищо не можеше да направи, освен да чака. Някъде към обед, щяха да отворят вратите и да я извлекат навън, за да я бият. Наказанието нямаше да е от Силвиана. На боя се гледаше като на награда, компенсация за червените сестри за това, че прекарват по цял ден в тъмницата да я пазят. След боя щяха да я върнат в килията и да й дадат купа безвкусна овесена каша ден след ден едно и също. Но нямаше да се прекърши, особено докато можеше да прекарва нощите си в Тел Айерън Риот. Всъщност, в много отношения, онова бяха дните и преживявани в свобода и действие, а това нощите и в бездействие и мрак. Това си казваше на ум. Утрото минаваше бавно. По някое време издрънчаха железни ключове и един се завъртя в старата ключалка. Вратата се отвори. Отвън стояха две червени сестри – едва очертани като силуети, светлината беше толкова непривична за Егвин, че не можеше да различи лицата им. Сграбчиха я грубо под мишниците, въпреки че тя изобщо не се съпротивляваше. Издърпаха я навън и я хвърлиха на пода. Егвин чу как едната плесна към шика в глънта си, явно предвкусваше удоволствието и се стегна за ударите. Щяха да чуят смеха и като всеки друг ден до сега. Чакайте, спряги нечий глас. Ръцете, които държаха Егвин, се стегнаха. Тя се намръщи. Не можеше да извърти глава да види коя е, понеже бяха притиснали лицето и в плочките на пода. Но гласът беше на Катерин. Сестрите отпуснаха хватката си и вдигнаха Егвин на крака. Тя примигна срещу ярката светлина на лампите. Катерин стоеше в коридора с кръстени ръце. Трябва да се освободи, каза червената с някакво странно самодоволство в гласа. Какво? изненада се едната пазачка. Егвиин чак сега видя, че е мършавата Баразайн. А Мирлин е осъзнала, че наказва не тази, която заслужава наказание, каза Катерин. Грешката не пада изцяло върху главата на това, насекомо, наречено новачка, а на онази, която трябваше да я вкара в правия път. Егвиин е изгледа изненадано. После нещо прещрака в ума и всичко се намести и тя каза. Силвиана. Точно така. Катерин Кимна. Ако новачките не са послушни, не трябва ли вината да падне върху онази, която трябва да ги обучава? Значи Елайда все пак бе осъзнала, че не може да докаже, че Егвин е мраколюбка. Отклоняването на вниманието към Силвиана беше умен ход. Ако Елайда бъдеше наказана за това, че е била Егвиин с помощта на силата, но Силвиана бъдеше наказана много повече за това, че е оставила Егвин извън контрол, това щеше да опази авторитета на Мирлин. Мисля, че Амирлин направи разумен избор, заяви Катерин. Егвин, сега трябва да получиш наставленията си от наставницата на новачките. Но ти каза, че сгрешилата е Силвиана, каза Егвин объркано. Не от Силвиана. Самодоволството на Катерин, като че ли порасна още повече. От новата наставница на новачките. Егвин я погледна в очите. Аха, и вярваш, че ще успееш там, където Силвиана се е провалила. Ще видиш. Катерин се обърна и тръгна по плочестия коридор. Отведете я в квартирата й. Егвин поклати глава. Елайда се оказваше повеща, отколкото беше очаквала. Разбрала беше, че затварянето не върши работа и вместо това беше намерила изкупителна жертва, която да накаже. Но Силвиана, свалена от поста и на наставница на новачките, това щеше да деморализира самата кула – тъй като много сестри смятаха Силвиана за образцова наставница на новачките. Червените поведоха с неохота Егвиин към жилищата на новачките, чийто сектор вече се намираше на 22-и етаж. Изглеждаха едосани, че са пропуснали възможността да я набият. Егвиин ги изключи от ума си. Усещането, че просто може отново да ходи, беше чудесно. Не беше свобода, не и с две пазачки до нея, но все пак много приличаше на свобода светлина. Не беше сигурна колко дни още щеше да издържи в онази влажна дупка, но беше спечелила. Едва сега започваше да го осъзнава. Беше спечелила. Беше устояла на най-тежките наказания, които можеше да измисли Елайда, и беше излязла победителка. А Мирлин щеше да бъде наказана от съвета, а тя щеше да е на свобода. Всеки познат коридор сякаш грееше с приветствена светлина, а всяка стъпка, която правеше, беше като победен марш на хиляда души през бойно поле. Беше спечелила. Войната не беше свършила, но тази битка беше нейна. Изкачиха няколко стълбища и навлязоха в по-обитаваните части на кулата. Скоро покрай тях мина група новачки. Зашепнаха си, щом видяха егвиин. И се пръснаха. След няколко минути малката и процесия започна да подминава все повече и повече хора по коридорите. Сестри от всички аджи, Забързани и огрижени на вид, но стъпките им се забавяха, щом видеха минаващата покрай тях Егвин. Посветените фроклите им с цветна ивица изобщо не бяха толкова дискретни. Стояха на пресечките и я зяпаха открито. В погледите на всички се четеше изненада. Защо я е бяха пуснали на свобода? Изглеждаха напрегнати. Дали се беше случило нещо, за което Егвин не знаеше? А, Егвин, извика глас докато вървяха по един коридор. Чудесно вече си свободна. Бих искала да поговоря с тебе. Егвин се обърна изумена. Беше серин, неустрашимата кафява заседателка. Белегът на страната й винаги й придаваше много по-плашещ вид, отколкото у повечето Айес седай. А усещането се подсилваше от белите кичури в косата й, издаващи преклонна възраст. Малко кафяви сестри можеше да се нарекат плашещи, но Серин определено попадаше в тази отбрана група. Води ми я в стаята й, заяви Баразайн. Е, ще поговоря с нея пътюм, отвърна невъзмутимо Серин. Тя не може да. Отказваш ли ми червена? На заседателка? Баразайн се изчерви. А Мирлин няма да остане доволна, като чуе това. Тогава тичай да й го кажеш, отвърна Серин. Докато обсъдя някои важни неща с младата Алвир, измери с поглед двете червени и ни отворете малко място, моля. Двете наведоха очи и леко се отдръпнаха. Егвин ги изгледа с любопитство. Като че ли авторитетът на Амирлин, всъщност на цялата й аджа, беше малко помръкнал. Серин се обърна към нея, поткания с жест и двете тръгнаха бавно по коридора. Червените ги последваха на няколко стъпки зад тях. Поемаш риск, като разговаряш с мен така, каза Егвин. Човек и да си покаже носа от квартирата си е риск, напоследък и сумтя серин. Твърде много съм разочарована от събитията тук, за да ме занимават дреболии. Замълча, погледна я и добави малко по-тихо. Освен това, да ме видят с теб, може би вече си заслужава риска. Искам да разбера нещо. Какво? Попита Егвиин с любопитство. Ами, искам всъщност да видя дали те може да бъдат потурмозени. Повечето от червените не приемат добре освобождаването ти. Смятат го за голямо поражение от страна на Елайда. Тя трябваше да ме убие, отвърна Егвин. Още преди няколко дни. Това щеше да се приеме като провал. Толкова голям, колкото да се принуди да свали Силвиана ли? Попита Егвин. Изведнъж да решиш, че е виновна наставницата на новачките, и то цяла неделя след събитието. Това ли ти казаха те? Попита с усмивка Серин, гледаше право напред че Елайда изведнъж е стигнала до това решение съвсем сама. Егвиин я погледна очудено. Силвиана настоя да бъде изслушана от пълния съвет, обясни Серин. Стана пред всички нас, пред самата Елайда, и заяви, че начинът, по който се отнасят с теб, е противозаконен, което вероятно си е така. Въпреки, че не си е седай, не биваше да те поставят в такива ужасни условия. Серин замълча и я погледна. Силвиана настоя да бъдеш пусната на свобода. Изглежда, те уважава много, поне според мен. Говореше с гордост как си понасела наказанията й, все едно си най-добрата й ученичка. Обвини Елайда и призова да бъде свалена като Амирлин. Беше доста необичайно. В името на светлината, Егвин си поедах. И Елайда какво направи? Заповяда и да облече роклята на новачка. За малко да предизвика врява в самия съвет. Силвиана отказа, разбира се. Елайда заяви, че трябва да бъде усмирена и екзекутирана. Съветът не знае какво да прави. Жегна я паника. Светлина. Не трябва да я наказват. Трябва да предотвратим това. Да го предотвратим ли? Попита Серин. Че до червената аджа се разпада. Сестрите й са се обърнали една срещу друга, като вълци, нападащи собствената си глутница. Ако Елайда бъде оставена да стигне до там, че да убие една от собствената си аджа, цялата подкрепа, която има от своите, ще се изпари. Не бих се изненадала, щом прахта олегне, ако видя, че аджата им е подкопана толкова, че да можем просто да я разтурим и да приключим с тях. Аз не искам това, заяви Егвин. Серин, това е един от проблемите с начина на мислене на Елайда преди всичко. Бялата кула се нуждае от всички аджи, дори от червената, за да се изправи пред това, което предстои. Определено не можем да си позволим да изгубим жена като Силвиана, за да докажем нещо. Събери колкото може повече подкрепа. Трябва да действаме бързо и да спрем това извращение. Серин примига. Наистина ли си мислиш, че ти командваш тук, дете? Егвиин я погледна в очите. Искаш ли да си ти? Светлина не. Добре, тогава престани да стоиш на пътя ми и се захваща и за работа. Елайда трябва да бъде отстранена, но не можем да позволим цялата кула да рухне докато стане това. Върви в съвета и виж какво можеш да направиш, за да се спре това. Серин буквално се поклони и то с уважение. После се отдалечи по един страничен коридор. Егвин погледна през рамо към двете червени. Чухте ли всичко? Те се спогледаха. Естествено, че бяха чули. Искате сами да разберете какво е станало, каза тя. Защо не го направите? Двете я погледнаха едосано. Щитът, каза Баразайн. Заповядано ние винаги да сме поне две, докато го поддържаме. О, в името на... Егвин си поедах. Ако се закълна, че няма да прегръщам силата, докато не съм под охраната на друга червена сестра, достатъчно ли ще е? Двете я гледаха недоверчиво. Така и подозирах. Егвин се обърна към група новачки, които стояха в страничния коридор, и се преструваха, че търкат плочките на стената. А всъщност, зяпаха към тях. Ти, посочи една от тях. Марсиал беше, нали? Да, майко, изписука момичето. Иди и донеси чай от Вилняк. Катерин трябва да има в кабинета на наставницата на новачките. Не е далече. Кажи и, че Баразайн го иска за мен. Донеси го в стаята ми. Новачката забърза да изпълни възложената й задача. Ще изпия дозата. И тогава поне една от вас може да отиде, каза Егвиин. Вашата Аджа се разпада. Ще им трябват всички с неразмътен още ум, които могат да намерят. Може би вие ще успеете да убедите сестрите си, че е неразумно да се позволи на Елайда да екзекутира Силвиана. Двете червени се спогледаха колебливо. После лъгнестата, Егвиин не изнайше името. Изруга тихо и забърза по коридора. Баразайн извика след нея но жената не се върна. Баразайн погледна Егвиин, измърмори нещо под нос, после каза твърдо. Добре, ще изпиеш вилняка. Да вървим. Нали казах, че ще го изпия. Но всяка минута бавене може да ви струва скъпо. Качиха се към новите жилища на новачките, лепнати до останалото от кафявия сектор на кулата. Спряха до вратата на Егвин, за да изчакат за вилняка. Междувременно около тях започнаха да се трупат новачки по коридорите се мяркаха припряно забързани сестри, водеха и стражниците си. Дано само съветът да успееше да направи нещо, за да задържи Лайда. Ако наистина стигнаше до там, че да екзекутира сестри само заради несъгласието им с нея. Ококорената новачка най-сетне се върна с чаша и пакетче билки. Бразайн огледа пакетчето и явно реши, че дозата е задоволителна, защото го изсипа в чашата и я поднесе с очакване на Егвин. Егвиин въздъхна, взея и я изгълта цялата. Дозата бе достатъчна, за да не може да прелее и една тънка струйка, но се надяваше да не е толкова силна, че да изпадне в несвяст. Баразайн се обърна и бързо се отдалечи. Егвиин остана сама в коридора. Но не просто сама, а сама и в състояние да прави точно това, което иска. Не, че възможностите бяха много. Добре, трябваше да види какво можеше да направи все пак но първо трябваше да смени тази мръсна, зацапана с кръв рокля и да се измие. Бутна вратата на стаята си. И видя, че я чакат. Здравей, Егвин, каза Верин и отпи от чашата си с димящ чай. Уф! Вече започвах да се чудя, дали ще трябва да слизам чак до килията ти, за да поговоря с теб. Егвин се отърси от изумлението си. Верин, кога се беше върнала в бялата кула? От колко време не я беше виждала, не е моментът точно сега, Верин, отвърна тя и бързо отвори малкото шкафче с резервната си рокля. Работа ме чака. Хеме, да, подхвърли Верин и отпи спокойно от чая. Така си и мислех. Между другото, роклята, която носиш, е зелена. Егвин се намръщи на тази безсмислица и погледна роклята си. Разбира се, че не беше зелена. Какви ги говореше Верин, да не би да беше станала. Замръзна и се обърна към нея. Казаното беше лъжа. Верин можеше да говори лъжи. Да, помислих си, че това може да привлече вниманието ти, каза Верин с усмивка. Седни. Имаме да обсъдим много неща и съвсем малко време за това. Глава 39. Визита от Верин Седай. Ти изобщо не си държала клетвената палка. Овиния Егвин. Все още права до шкафчето за дрехи. Верин седеше на ръба на леглото и отпиваше от чая бе облечена в проста кафява рокля с строго деколте и с широк кожен колан на кръста. Полите на роклята бяха раздвоени за езда и ако се съдеше по мръсните и бутуши, тя току-що беше пристигнала в бялата кула. Не бъди глупава, Верин приглади кичура, измъкнал се от кока й. Кафявото на косата й бе силно прошарено с сиво. Дете, държала съм клетвената палка и съм се заклела над нея, преди още да се е била родила баба ти тогава си премахнала клетвите, каза Егвин. С клетвената палка беше възможно. В края на краищата Юкири, Серин и другите бяха премахнали клетвите си и ги бяха заменили. Е, да, отвърна Верин с майчински добродушен тон. Не ти вярвам, избълва Егвин неволно. Не мисля, че изобщо съм ти вярвала някога. Съвсем разумно, каза Верин и отпи спокойно от чая. Мирисът му бе непознат за Егвиин. Аз в края на краищата съм от черната аджа. Егвин изведнъж се смрази, все едно леден шип я прониза през гърба и чак до гърдите. Черната аджа, Верин беше черна. Светлина. Мигновено посегна за единствената сила. Но заради вилняка усилието се оказа безплодно, разбира се. А самата тя беше предложила да й го дадат. Светлина. Ума ли си беше изгубила? Такава увереност и сигурност в себе си бе изпитала след победата, че не беше предвидила какво може да се случи, ако се натъкне на черна сестра. Но коя изобщо можеше да предвиди, че ще се натъкне на черна сестра, че ще завари една от тях да седи най-спокойно на леглото й, да пие чай и да я гледа с тези очи, които винаги я бяха оставили с впечатлението, че знаят твърде много. Какво по-добро прикритие от това на една невзрачна кафява? презирана от другите сестри заради учената и разсеяност. О, този чай наистина е добър, Въздъхна Верин. Следващия път, като видиш Лейрас, кажи, моля те, че и благодаря, задето ми го осигури. Увери ме, че е останал малко неразвален, но не и повярвах. Човек не може да се доверява много в днешно време, нали? Какво и Лейрас ли е мраколюбка? Небеса, не разбира се. Тя може да е много неща, но мраколюбка, не. По-скоро бял плащ ще се ожени за Ес yes, Седай, отколкото Лейрас да се закълне на великия господар. Необикновена жена. И е много добра в преценката за вкуса на чайовете. Какво се каниш да правиш с мен? Попита егвин, като се постара да запази спокойствие. Ако Верин мислеше да я убие, вече щеше да го е направила. Явно искаше да я използва, а това щеше да й даде някакъв шанс. Възможност да избяга, да обърне положението светлина, моментът бе толкова неподходящ. Е, заговори Верин, първо ще те помоля да седнеш. Бих ти предложила и чай, но искрено се съмнявам, че ще искаш точно от този. Мисли Егвин, каза си тя. Виковете за помощ щяха да са безполезни. Само новачки можеше да ги чуят, след като и двете и червени пазачки се бяха махнали. Точно сега да е сама, изобщо не си беше помислила, че ще иска тъмничарките и да са наблизо. Все едно, ако извикаше, Верин несъмнено щеше да я върже и да й запуши устата с сплитове въздух. Ако някои новачки все пак я чуеха, щяха да притичат да видят какъв е проблемът, а това само щеше да вкара и тях в лапите на Верин. Тъй, че Егвин издърпа единствения дървен стол в стаята, седна и я заболя от твърдото дърво. В стаичката беше тихо, студено и прашно, след като не беше обитавана няколко дни. Егвин затърси трескаво път за бягство. Поздравления за това, което си направила тук, Егвин, заговори Верин. Проследих малко от глупостите, които стават между фракциите на Айес Седай, макар че реших да не се намесвам лично. По-важно беше да продължа проучванията си и да държа по око младия автор. Много е избухлив, трябва да кажа. Тревожа се за това момче, не съм сигурна дали разбира как действа великият господар. Не всяко зло е толкова явно като избраните. Отстъпниците, както ги наричате вие. Явно ли, каза Егвин. Отстъпниците? Ами, относително. Верин се усмихна, докато топлеше ръцете си на чашата с чай. Избраните са като дърлещи се деца. Всяко се мъчи да пищи най-силно, за да привлече вниманието на тати. Лесно е да се разбере какво искат те власт над другите деца, доказателство, че са най-важните. Обедена съм, че не интелигентността, сръчността или умението е това, което прави някого избран. Макар, че тези неща са важни, разбира се. Не, вярвам, че това, което великият господар търси в своите най-велики водачи, е егоизмът. Егвин се намръщи. Наистина ли си бъбреха така кротко за отстъпниците? Защо да избира това качество? То ги прави предсказуеми. Един инструмент, на който можеш да разчиташ, че ще действа точно както се очаква, е много по-ценен от този, който не можеш да разбереш. Или може би защото, когато се борят един срещу друг, оцеляват само най-силните. Не знам, честно казано. Избраните са предсказуеми, но Великият Господар ни най-малко. Дори след десетилетия проучвания, не мога да съм сигурна какво той иска или защо го иска. Знам само, че тази битка не се води по начина, по който си мисли Алтор. А какво общо има всичко това е мен? Не много, отвърна Верин и цъкна с език. Боя се, че се разсейвам. И при толкова малко време при това. Наистина трябва да внимавам. Все още приличаше на любезната учена, кафява сестра. Егвиин винаги беше очаквала, че черните сестри ще са различни. Все едно, продължи Верин. Говорихме за това, което си постигнала тук, в кулата. Страхувах се, че ще дойда и ще те заваря още да се мутаеш отвън с приятелките си. Представи си удивлението ми, когато разбрах, че не само си се внедрила в режима на Елайда, но явно си обърнала половината от съвета против нея. Със сигурност си ядосала някои от самишленичките ми, уверявам те. Никак не са доволни. Верин поклати глава и отново отпи от чая. Верин аз. Егвин замълча. Какво е? Нямаме време, опасявам се, каза Верин и се наведе към нея. Изведнъж нещо в нея сякаш се промени, макар все още да беше стара и до някъде майчински добродушна. Изражението й стана по-решително. Погледна Егвин в очите и напрегнатостта в този поглед я стъписа. Това наистина ли беше същата жена? Благодаря, че изтърпя женските ми братвежи. Заговори Верин вече по-тихо толкова хубаво беше да си побъбря с някоя на чашка чай поне още веднъж. Значи, има неща, които трябва да знаеш. Преди години се изправих пред едно решение. Оказах се в положение, при което можех или да положа клетвите пред тъмния, или да издам, че всъщност никога не съм искала, или възнамерявала да го направя, при което щях да бъда екзекутирана. Може би някоя друга щеше да намери начин да заобиколи това положение. Много щяха просто да изберат смъртта. Аз обаче видях в това възможност. Виждаш ли, човек рядко получава шанс като този да проучи един звяр отвътре, от самото му сърце, да види наистина кое кара кръвта да тече, да открие на къде водят всички вени и съдове. Доста необичаен опит. Чакай малко, каза Егвин. Присъединила си се към черната аджа, за да ги проучиш. Присъединих се към тях, за да си опазя кожата. Отвърна Верин с усмивка. Обичам си я, въпреки че Томас често ми натяква за тези бели коси. Все едно, след като се присъединих към тях, възможността да ги проуча беше начинът ми да се възползвам най-добре от ситуацията. Томас, той знае ли какво си направила? Той самият беше мраколюбец, дете, каза Верин. Търсеше начин да си измъкне. Е, измъкване всъщност няма, не и след като великият господар те е хванал в ноктите си. Но има начин да се бориш, да компенсираш с малко това, което си направил. Предложих този шанс на Томас и вярвам, че той ми беше много благодарен за това. Егвин помълча. Мъчеше се да осмисли чутото. Верин беше мраколюбка, но в същото време не беше. Каза, че ти беше много благодарен. Верин не отговори веднага. Отпи отново от чая. Клетвите, които човек дава на великия господар, са много изрични. най не продължи тя, и когато са наложени над някой, който може да прелива, са много обвързващи. Невъзможно е да се нарушат. Можеш да се караш с други мраколюбци, можеш да се обърнеш срещу избраните, стига да можеш да го оправдаеш. Егоизмът трябва да се запази, но никога не можеш да предадеш него. Никога не можеш да предадеш самия орден на външни. Клетвите са изрични. Много изрични. Вдигна глава и погледна Егвиен в очите. Заклевам се да не предам великия господар, да пазя тайните си до часа на своята смърт, това обещах. Разбираш ли? Егвиин погледна димящата чаша в ръцете й. Отрова? Нужен е много специален чай, за да се погълне плесента от таспинг сладко, каза Верин и отпи отново. Както казах, моля те предай благодарностите ми на Лейрас. Егвиин стисна очи. Нинифи беше споменавала за плесента от таспинг. Една капка можеше да убие човек. Беше бърза смърт. Мирна и често настъпваше. До един час след поглъщането. Любопитна пукнатина в клетвите, каза кротковерин, да позволи на човек да извърши измяна в последния час на живота си. Не мога да не се чудя, дали великият господар го знае. Защо не е запушил тази пукнатина, Може би и не вижда заплаха в нея, каза Егвин и отвори очи в края на краищата, кои мраколюбци биха се самоубили в името на по-голямото добро, точно неговите следовници едва ли биха помислили за такова нещо. Може и да си права, каза Верин и остави чашата на страни. Би било разумно грижливо да я премахнеш, дете. Значи е това, попита Егвин смразена. А Томас? Сбогувахме се с него. Той прекарва последния си час с семейството си. Егвин поклати глава. Такава трагедия. Дошла си при мен, за да се изповядаш, да се самоубиеш всетно търсене на изкупление. Верин се засмя. Изкупление ли? Според мен, изкупление, едва ли би могло да се спечели толкова лесно? Светлината знае, направила съм достатъчно, за да си заслужа много специален вид изкупление. Но си заслужаваше цената. Заслужаваше си я. И още как? Или може би просто трябва да се самоубеждавам така? пресегна се настрани и измъкна изпод сгънатото одеяло в долния край на леглото на Егвиен една кожена турбичка. Грижливо развърза каишките и извади две книги и двете подвързани в кожа. Едната беше по-голяма, като справочник с червена подвързия. На корицата нямаше никакво заглавие. Другата беше тънко синьо книжле. И двете бяха протрити от дълга употреба. Верин ги подаде на Егвиин и тя ги взе колебливо, по-голямата натежа в дясната й ръка, а синьото книжле кацна леко в лявата. Тя прокара намръщено пръст по гладката кожа, после вдигна очи към Верин. Всяка жена в кафявата, заговори Верин, се стреми да произведе нещо дълготрайно. Изследване или труд, който ще бъде значим. Другите често ни обвиняват, че пренебрегваме света около нас. Мислят си, че гледаме само назад. Е, това е неточно. Ако сме разсеяни, той е защото гледаме напред, към онези, които ще дойдат. И информацията, знанието, което събираме. Оставяме го за тях. Другите Аджи се грижат за това днешния ден да е по-добър. Ние купнеем да направим по-добър утрешния. Егвиин остави настрани синята книга и отвори червената. Думите бяха изписани с ситен, енергичен, почти нечетлив почерк. Почерка на Верин нито едно от изреченията не беше смислено. Бяха пълни безсмислици. Затвори я. Малката книжка е ключът Егвин, обясни Верин. Тя съдържа шифър, с чиято помощ написах този том. Този том е трудът. Моят труд. Трудът на живота ми. Какво съдържа? Попита Егвин. Подозираше, че знае отговора. Имена, места, обяснения, каза Верин. Всичко, което съм научила за тях за водачите сред мраколюбците, за черната аджа. Пророчествата, в които вярват, целите и мотивите на отделните фракции. Съпроводено с списък отзад на всяка сестра от черната аджа, която можах да идентифицирам. Егвин се сепна. Всяка? Съмнявам се, че съм засякла всички, отвърна Верин с усмивка. Но мисля, че хванах повечето. Уверявам те, Егвин. Мога да бъда доста задълбочена. Егвин погледна книгите е благоговеен трепет. Невероятно! Светлина? Та това беше съкровище по-голямо от хазната на всеки крал. Съкровище голямо като самия рок на Валир. Вдигна глава и погледна Верин. Очите й се насълзиха. Представи си живот, преживян между черните. Винаги на штрек, винаги наблюдаваща, записваща, работеща за доброто на всички. О, не ми се размеквай, каза Верин лицето й започваше да пребледнява. Те имат много агенти сред нас, като черви, които прояждат плода от ядката. Добре, помислих си, че е време и ние да имаме поне една сред тях. Това си струва един живот. Малко хора са имали шанса да създадат нещо толкова полезно и толкова чудесно като тази книга, която държиш. Всички ние се стремим да променим бъдещето. Егвин. Мисля, че може би просто имах шанса да го направя. Верин си пое дълбоко дъх и вдигна ръка към челото си. О, леле, ама наистина действа бързо. Трябва да ти кажа още нещо. Отвори пак червената книга, моля те. Егвиин го направи и видя между страниците тънка кожена ивица с стоманени тежести в двата края, като тези, с които човек си отбелязва място в книга, макар да беше доста по-дълга. Уви я около книгата, каза Верин. Постави я да отбележи, която и да е страница, и след това усучи краищата отгоре върху двете книги. Егвиин я послуша, обзета от любопитство. Пъхна ивицата на случайна страница, затвори книгата, после постави отгоре по-малката книжка, взе двата увиснали края и ги усука. Забеляза, че тежестите си пасват като тока и ги штракна. И книгите изчезнаха. Егвиин зяпна. Усещаше тежеста им в ръцете си, но самите книги бяха невидими. Действа само на книги, Опасявам се, каза Верин с прозявка. Изглежда, че някой или някоя от приказния век много се е притеснил, че трябва да крие дневника си от другите. Усмихна се леко, но ставаше все по-бледа. Благодаря ти, Верин, каза Егвиин от копча и развърза лентата за отбелязване. Томовете се появиха отново. Съжалявам, че нямаше друг начин да... Ще призная, че отровата беше резервен план, каза Верин. Не бързах толкова да умирам. Все още има неща, които трябва да свърша. За щастие, успях да задвижа някой от тях, за да се довършат от други в случай, че не се върна. Все едно, първият ми план беше да намеря клетвената палка и да видя дали не бих могла с нея да премахна клетвите на великия господар. Клетвената палка изглежда е изчезнала за съжаление. Серин, помисли си Егвин. И другите, сигурно са я взели пак, Съжалявам, Верин. Все едно, можеше и да не подейства. Внимавай как ще ги удариш. Ще оставя на теб да решиш дали да се опиташ да ги хванеш всички наведнъж или ще предпочетеш да хванеш най-важните по-отделно и тайно. Може да решиш да ги следиш и да видиш дали би могла да противодействаш на заговорите им. Един добре проведен разпит би могъл да хвърли светлина върху някой от въпросите, на които не успях да намеря отговор толкова много решения трябва да вземеш, а си толкова млада. Прозя се, после лицето й се сгърчи от жегналата я болка. Егвин стана и пристъпи до нея. Благодаря ти, Верин. Благодаря ти, че избра мен да понеса това бреме. Верин се усмихна вяло. Ти се справи много добре предния път с клюките, които ти подадох. Онази ситуация беше доста интересна. А Мирлин ми заповяда да ти подам информация за черните сестри, избягали от кулата, тъй, че трябваше да се подчиня, въпреки, че ръководството на черната беше разстроено от тази заповед. Не трябваше да ти давам теран грял за сънуване, знаеш ли. Но винаги съм хранила добро чувство към теб. Не знам дали съм заслужила такова доверие. Егвин погледна книгите в ръцете си. Доверие каквото показа. Глупости, момиче. Верин се прозя отново и затвори очи. Ти ще бъдеш Амирлин. Обедена съм в това а една Амирлин трябва да е добре въоръжена съзнание. Това между всичко останало е най-святата длъжност на кафявата – да въоръжава света съзнание. Аз все още съм една от тях. Моля те, погрижи се да го узнаят. Въпреки, че думата черна може завинаги да опетни името ми, душата ми е кафява. Кажи им. Ще го направя верин. Обещай Гвин. Но твоята душа не е кафява. Виждам го. Верин отвори очи, Взря се в Егвин и се намръщи. Твоята душа е от чисто бяло, Верин, промълви Егвин, като самата светлина.